Когато Кристина отговори на съпруга си, Брайан осъзна, че тя никак не е изплашена. Засрами ме. Там, откъдето идвам, това е достатъчна причина за една жена да си отреже косата, Лайан. Той се опитваше да се успокои, но странните й думи го влодиха. Какво по дяволите значи това? Тя не искаше да губи време да му обяснява. Не, Кристина чувстваше как гнева я изгаряше отвътре. Обаче искаше и да се разплаче. Това нямаше особено голям смисъл за нея, но бе прекалено разстроена, за да филтрира емоциите си. Когато жена отреже косата си, това значи, че е загубила някой. Една съпруга реже косата си, когато мъжът й умре, или когато го прогони от дома си. Това е най-нелепото нещо, което някога съм чувал, промърмори Лайан. Осъзнаваш ли въобще за какво намекваш? Говориш за развод мащабността на нейното безразсъдство и скандалността на думите й най после го удариха с пълна сила. Лаян облегна чело на нейното, затвори очи и започна да се смее. Арогантността й бе успяла да прогони гнева му. Знаех, че ще се промениш, когато научиш за миналото ми. Не веж англичанино, кресна тя срещу него. Ти не си нищо повече от... Тъп малък келеш, обяви тя, спомняйки си как един от мъжете бе обидил друг двамата с теб ще имаме един много дълъг разговор», – заяви Сухолаян. «Хайде, идвай и нареди, грабвайки ръката и, и тръгвайки към вратата». «Все още се налага да говоря с мистер Брайан», – заяви Кристина. «Посни ме, Лайан», – каза тя, дърпайки ръката си. «Явно не си ме разбрала», – отбеляза през рамо Лайан. «Преди миг ти казах, че жената ходи там, където съпруга ти. Лайан ще умри от любопитство», намеси се Брайан. Долови раздразнението в гласа на приятеля си и се намеси преди нещата да се влушат. Бих искал да разбера защо жена ти дойде тук, добави леко засрамен. Лайан спря пред вратата. Кажи му, нареди той на Кристина. Искаше и се да откаже на командата му, така че Лайан да разбере, че държи на всяка своя дума, но доброването на Рон бе в опасност, затова тя реши да загърби гордостта си. Рон организира парти, тази вечер, започна тя. Исках да те помоля, ако можеш да намериш няколко добри мъже, които да се престорят на бандити, тя така и не успя да довърши обяснението си. Лаяня повлече навън по средата на изречението й. Изминаха половин пресечка докато стигнат до каретата му. Нищо чудно, че не бе разбрала, че той е тук. Мъжът й бе скрил превоза си доста далеч от таверната. Не разбираше защо го е сторил, но нямаше намерение да го пита. Гласът й едва ли би издържал. Кристина знаеше, че всеки миг ще се разплаче. Не мислеше, че някога през живота си е била толкова ядосана. Никой от двама им не каза и дума, докато пътуваха към дома. Лайан използва времето да опита да се успокои. Задачата бе много трудна. Не можеше да спре да мисли за това, какво би могло да й се случи. Нежелани образи изпълваха съзнанието му. Господ да му е на помощ. Едва не се бе сринал на колене в първия миг щом зърна Кристина в таверната. Тя играеше карти с най-долната сган в Лондон. Разбира се, не бе осъзнала опасността. Ако я е беше осъзнала, нямаше да изглежда толкова доволна. И да му се усмихва. Лайън не мислеше, че някога е бил толкова бесен и толкова оплашен. Прекалено невинна си, за да е за твое добро. Промърмори той, след като отвори вратата на каретата. Кристина не го погледна. Погледът и бе насочен към скута и, и след като мъжа й направи грубата си забележка, тя просто сви безразлично рамене. Той подаде ръка, когато слизаше от каретата. Тя го игнорира. Чак когато тя тръгна към къщата пред него, той видя, че е отрязала част от косата си. Сега кадриците стигаха до средата на гърба и Браун ги чакаше на вратата. След като инструктира иконома да се грижи за жена му, Лайан забърза след кристина. Тя беше изкачила половината стълбище, когато той я спря. Когато не съм толкова едосан, че да не мога да говоря по този въпрос, ще ти обясня защо. Не желая да чувам обясненията ти, прекъсна го Кристина. Лайан затвори очи и пое дълбоко дъх. Не смей да рискуваш, като излизаш навън до утре сутринта, каза и той. Сега трябва да отивам урон. Разбирам. Не, не мисля, че разбираш, промърмори Лайан. Кристина, Отишла си да молиш Брайан да наеме маскирани мъже, които да се представят за Джак и приятелите му, нали? Тя кимна. Съпруго има и малко вяра в мен. Прошепна Лайан, поклащайки глава. Кристина вярваше, че коментара му е нелеп. Вярата няма нищо общо с това, което смятах да направя. Не знаех, че си информиран за ужаса на Рон. Ужас ли? Погребане в къщата си. Обясни Кристина. Тъй като е твой приятел, мислех, че това е най-логичният план ти го съсипа», добави тя. «Не, ти щеше да го съсипеш», обяви Лайан. «Вече се погрижих за проблема, Кристина. Дай ми думата си, че ще останеш у дома. Нямам повече поръчения, за които да трябва да се погрижа», заяви Кристина. Когато Лайан пусна ръката й, тя се обърна и забърза нагоре по стълбите. Съпруга ти тък му минаваше през вратата, когато тя го повика. «Лайан, да, ще трябва да ми се извиниш. Сега ли ще го направиш?» или, когато се върнеш от дома на Рон, да се извиня, изкрещя и той. Кристина заключи, че той не се е разкаял. Тогава ще ти се наложи да започнеш от начало, викна му тя. За какво говориш? Нямам време за гатанки, обяви Лайан. Ако някой трябва да се извини, то... Младият мъж не довърши, тъй като жена му му обърна гръб и изчезна в коридора на вторият етаж. Отново го беше отпратила. Лайан не мислеше, че някога ще свикне с този ней навик. И никога нямаше да я разбере. Освен това имаше престъпен ум. Бе измислила същият план като неговия, за да спаси Рон. Нямаше как да отрече, че е впечатлен. Господи, задачата с която се бе заел, наистина щеше да е изтощителна. Щеше да има нужда от много търпение, за да опази Кристина в безопасност. Ако не е до нея, за да я наглежда, Жена му имаш дарбата много бързо да се забърква в неприятности. Кристина явно не знаеше какво е предпазливост. Господи, дори не се страхуваше от него, когато темперамента му бе на път да избухне. Никоя жена никога не му бе повишавала глас. Нито дори мъж, осъзнала ян. А Кристина определено го бе направила. Когато изкрещя, получи абсолютно същият отговор. Тя му бе равна в толкова много неща страстта и се равняваше на неговата и в сърцето си той знаеше, че тя го обича също толкова много, колкото и обича и той. Да, следващите години, ако Господ е рекал, щяха да са наистина изтощителни и много, много задоволителни. Глава 15. Дневникът на Джесика. 1 ноември 1795. -та. Не исках повече невинни хора да загубят живота си заради мен. Едуард щеше да дойде за нас. Знаех, че оттеглянето му е само временно. Когато се съмна, бях стигнала едва до първия връх. Хората от кервана, с който бях пътувала, вече трябваше да са се разбудили. Дали щяха да пратят някой да ме търси? Тогава видях индианците да слизат надолу по хълма и изкрещях, за да предупредя хората от кервана, макар да знаех, че не могат да ме чуят. Тогава зад себе си чух друг вик. Беше женски глас. Едуард. Вярвах, че той е там. Още един невинен щеше да умре заради мен. Грабнах ножа на Джейкъб, който държах в джоба на седлото, и се затичах към мястото, от което беше дошъл звука. Гледката, на която станах свидетел, когато преминах през дърветата, прогони страха ми. Видях малко момче, толкова пребито, толкова окървавено, свито като листо, паднало на земята. Жената, която крещеше, сега бе замлъкнала. Ръцете и краката й бяха вързани. Майка и дете, като теб и мен, Кристина. В ума ми нападателя им бе Едуард. Не си спомням как съм те оставила на земята, не знам дали съм издала някакъв звук, когато изтичах напред и забих ножа си в гърба му. Острието явно бе проболо сърцето му, мъжът не се бореше. Уверих се, че е мъртъв, и чак тогава се насочих към малкото момче. То плачеше агонизиращо и късаше сърцето ми. Нежно вдигнах детето на ръце и го утеших колкото можах. Когато започнах да му тъна към тихо, дишането му стана по-дълбоко. Неочаквано почувствах, че някой ме наблюдава. Обърнах се и видях индианката да гледа към мен. Името й беше Мери. Лайан не се върна в градският си дом до ранните часове на следващия ден. В крайна сметка, вечерта се бе оказала доста ползотворна. Изражението на Рон, когато беше ограбен от мъжа, преструващ се на Джак – бе нещо, което Лайан винаги щеше да помни. Да, всичко си бе струвало усилията. Най-късно, утре обвиненията, повдигнати срещу Рон, щяха да бъдат свалени. Сега всички вярваха на историята на Рон, че си е наранил китката на парче на щърбено стъкло. Уелингхам сега изглеждаше като глупак. Тази мисъл се хареса на Лайан. Естествено, той не бе свършил с копелето, нито с другите трима, но знаеше, че ще му се наложи да почака, докато направи живота им толкова нещастен, колкото бе планирал. Бащата на Рон го заслужаваше. Четиримата кръци щяха да съжаляват, че са решили да направят семейството на Рон поредната си мишена. Лайан лично щеше да се погрижи за това. Кристина спеше дълбоко на пода от неговата страна на леглото. Лайан се съблече бързо, после вдигна жена си на ръце, внимавайки да не се пореже на ножа, скрит под завивките й. И я сложи там, където и бе мястото, в леглото му. Щом легна, обви ръце около нея, докато тя не се сгуши на гърдите му. Предполагаше, че ще трябва да направи нещо за мекия матрак. Спомни си с усмивка, че в първата им брачна нощ Кристина бе заявила, че леглото се опитва да я погълне. Не беше паднала от леглото. Нищо чудно, че се засмя, когато и го каза. Лаян горещо се надяваше, че тя ще свикне с леглото. Не му харесваше идеята да спи на пода, но би го направил, осъзна той с въздишка, ако това е единствения начин да я държи нощем в обятията си. Компромис. Думата оттекна в ума му. Преди за него тази дума му бе напълно чужда, докато не срещна Кристина. Може би сега бе времето да я приложи на практика. Лайан нямаше търпение да дойде сутринта. След като й обясни причините да я ядосан, задето я е открил в таверната на Брайан, Щеше по-лесно да премине към темата за безопасността й. щеше да й обясни, че и мисли най-доброто и че не може да се разхожда из града без нужният ескорт. И тя също щеше да се научи да прави компромиси. На сутринта обаче Лайан нямаше възможност да говори с жена си. Тя просто не бе там, за да слуша. Той не се събуди до късно на обед. Един доста изумителен факт, имайки предвид, че рядко спи повече от 3 часа на нощ. Почувства се спокоен и готов да се посвети на разговори. Или по-скоро готов да се посвети на жена си, за това побърза да се облече и да слезе долу, за да започне да я получава. Лайан бе стигнал до погрешното заключение, че Кристина всъщност ще го изчака. «Какво искаш да кажеш? Не може да я няма!» Викът му изплаши стеснителния слуга. Маркизата замина преди няколко часа, милорд, обясни човечеца, заедно с Браун и останалите мъже. «Забравили ли сте какво наредихте на жена си?» Чух маркизата да казва на Браун, че се настояли веднага да се прибере в Лайонут. «Да, бях забравил», промърмори Лайон. Разбира се, той излага слугата си. Не бе давал подобно нареждане. И все пак не възнамеряваше човек от прислугата му да научава, че Кристина не е казала истината. Но той не защитаваше характера й, а себе си. Не искаше хората да разберат, че не може да контролира жена си. Беше унизително. Лайан си мърмореше недоволно заради жалкият факт, докато неочаквана мисъл не го развесели малко. Кристина сигурно е била доста нервна, за да замине толкова бързо. Може би е осъзнала важността на действията и вчера. Първата мисъл на лаян бе веднага да замине за Лайан от, но после реши да остави Кристина сама със собствените и тревоги до края на деня. Докато се върне от дома, тя може би дори щеше да се разкаива. Да, Времето и мълчанието бяха негови съюзници. Надяваше се да получи извинението преди да се е стъмнило. Лайн отдели час да се занимава с делата на имението, след което реши да се отбие в дома на майка си, за да каже на Диана какво се е случило с Рон. Обаче остана доста изненадан, щом, влизайки в гостната, завари Рон там, обвил ръка около раменете на Диана. «Прекъсвам ли нещо?» – попита той сухо. Влизането му изглежда не притесни никой от двамата. Диана продължи да стои с глава, облегната на рамото на Рон, а приятелят му дори не го погледна. Ето го Лайон, захарче. Спри да плачеш. Той ще знае какво да направи. Заставайки до камината, лаян започна да раздава заповеди. Рон, махни си ръцете от сестра ми. Диана, изправи се и покажи поне малко благоприличие за Бога. За какво си се разревала така? Сестра му се опита да изпълни нарежданията му, но в мига, в който се изправи, Рон отново я придърпа към себе си, карайки я да постави буза на рамото му. Ти остани където си. За Бога, Лайан, утешава ми я. Това е всичко. Лайан реши, че ще се разправя по-късно с приятеля си. Кажи ми защо плачеш, Диана. Веднага. Бързам, добави той. Не е нужно да й повишаваш глас, Лайан. Намръщи се Рон към приятеля си. Тя е разстроена. Е, някой от вас да ми каже защо за Бога е толкова разстроена. Мама проплака Диана. Тя се отдръпна от Рон, колкото да попие сълзите си с дантелената си кърпичка. Кристина я отведе. Какво е направила? Попита Лайон, клатайки объркано глава. Жена ти е взела майка ти в от заедно с нея. Обясни Рон. И Диана плаче заради това. Попита Лайон, опитвайки се да стигне до дъното. Рон се опитваше да не се разсмее. Очите му блестяха развеселено. Да, каза той, галики Диана по рамото. Лайан седна срещу сестра си и я зачака да се вземе в ръце. Тя приличаше на Пеперуда, помисли си той, облечена в рокля в жълто и кафяво. Сълзите бяха намокрили роклята й. «Диана», каза той с глас, за който смяташе, че е утешителен. «Не бива да се страхуваш, че ще се ядосам, задето жена ми е взела майка със себе си. Затова плачеш, нали?» «Не, искала си майка да остане тук». Тя поклати глава и продължи да плаче, а търпението на Лайан се изчерпа. Защо тогава? Майка не искаше да тръгва, ревна Диана. Рон, ти му разкажи. Видя какво се случи. Просто не знам какво да мисля. И Леле Хариет се смееше като лунатичка през цялото време. О, не знам какво. Рон, грижа ли те за Диана? Да, много. Тогава ти предлагам да я накараш да млъкне, преди да съм я удушил. Диана, спри да подсмърчаш. Аз ще обясня сладката ми. Каза и Рон Снежен отешителен глас. Лайън прикри раздразнението си. Рон се държеше като болно от любов котре. Разбираш ли, стана така, че майка ти отказа на молбата на Кристина да отиде с нея в Лайън И тогава започнаха фойерверките. Рон не успя да сдържи усмивката си. Диана бе заровила лице в сакото му, ридайки, за това бе безопасно да се охили. Жена ти беше твърдо решена да вземе майка ти със себе си. Всъщност, толкова твърдо решена, че... Тя извлече майка ти от леглото й. Шегуваш се. Майка не искаше да тръгва. Очевидно, сухо заяви Лайан. Кристина, обясни ли защо се държи по този начин? Усми в кълпа на крайчетата на устните му. Но сестра му сега го наблюдаваше и не искаше да я разстройва повече, като види колко му е забавно. Рон не помогна на решението му да защити чувствата на сестра си. Трябваше да видиш това, Лайан. Майка ти е силна жена. Никога не съм осъзнавал този факт. Мислех, че през годините, прекарани в леглото, силите й са се изчерпали, но тя не се даде лесно. Това разбира се беше чак след като... След какво? Попита Лайан, напълно удивен от държанието на жена си. Майка каза на Кристина, че иска да остане там, където е. Има хора, които я е посещават. И тя й обясни, че иска да говори с тях за Джеймс, каза Диана. Да, е, точно тогава Кристина попита майка ти дали сърцето й е мъртво. Не разбирам, обяви Лайан, клатейки глава. И аз, отвърна Рон, както и да е. Майка ти и каза, че когато Джеймс е умрял, с него е умряло и сърцето й, каквото и да значи това. Лайан се усмихна, просто не успя да се сдържи. Майка ми е професионално опечалена, Рон. Знаеш го много добре. Беше, заяви Рон. Кристина бе замъкнала майка ти долу. Леля ти, Диана и аз стояхме тук, гледайки двете дами и чудейки се какво става. Тогава Кристина ни обясни всичко. Тя ще убие майка. Е, Диана, тя не каза това, поправи Арон. Той погали раменете й и се обърна ухилен към Лайан. Рон, ще свършиш ли с разказа? Кристина каза на майка ти, че е там, откъдето идва. Само Господ знае къде е това място. Стар воин, който е с пречупен дух и сърце, ще отиде сред дивата природа. За какво? попита Лайан. Да намери добро, сигурно място, където да умре, разбира се. Не е нужно да споменавам, че майка ти не прие лесно да бъде наречена Стар Войн. Лайан се загледа в тавана за цяла минута, преди отново да насочи погледа си към Рон. Маркизът бе опасно близо до това да започне да се смее грамогласно. Не предполагам, че не го е приела добре. Прошепна той. Е, част от това е повина вина на майка. Намеси се Диана ако не се бе съгласила, че сърцето е разбито, Кристина нямаше да настоява да я вземе със себе си. Тя каза на майка, че ще й намери удобно местенце. На майка ще й се отрази добре, заяви Лаян. Лаян, майка още не си бе изпила шоколада. Освен това камериерката й не бе опаковала никакви вещи. Кристина каза, че нямало значение, тъй като щяла да умира, не й били нужни. Това бяха точните й думи. Тогава майка ти започна да крещи, обяви Рон. Рон не ми позволи да се намеся. Прошепна Диана. А Леля Хариет не спираше да се смее. Не, не спря, докато майка ти не се качи в каретата. Заяви Рон. Крещеше ли името на Джеймс? Попита Лайан. Е, не, разбира се. Промърмори Диана. Какво общо има с всичко това? Нито Рон, нито Лайан ни отговориха. Бяха прекалено заети да се заливат от смях. Налаян му отне няколко минути да се успокои достатъчно, че да може отново да говори. Предполагам, че ще е най-добре да се връщам в Лайон от. Ами ако Кристина крие майка някъде из провинцията и откаже да ти каже къде е, наистина ли вярваш, че Кристина би наранила майка ти? Попита Рон. Не, прошепна Диана. Но звучеше така, сякаш това е най-естественото нещо, което може да направи. Един стар воин. Диана въздъхна шумно. Кристина има някои необичайни разбирания, нали? Тя е блафирала Диана. Преструвала се, че ще даде на майка това, което иска. Лайан, може ли да дойда с теб в Лайан от? Попита Рон. изкрите в зеления поглед на приятеля му Лайан, бе сигурен, че Рон не намислил нещо. Защо питаш? Поинтересува се той. Мога да ти помогна да претърсиш имението. Заяви Рон. Много смешно. Озъби се Лайан. Ето, виждаш ли какво направи? Диана заплака отново. Ти се оправяй с нея, Рон. Аз нямам време за това. Ела в Лайанут, този уикенд с Леля Хариет и Диана. Лайан спря на вратата и викна през рамо. Ако не успея да намеря майка ни до тогава, Диана, ще може да ми помогнеш в търсенето. Рон отвърна с усмивка. Той само се шегува, сладката ми. Тихо, тихо, нека те подържа, любима. Може да плачеш на рамото ми. Лайан затвори вратата заглушавайки отешителният глас на Рон. Той поклати раздразнено глава. Беше толкова умотан в собствените си проблеми, че не бе осъзнал факта, че Рон се е влюбил в сестра му. Рон беше добър приятел. Но зет, на Лайан щеше да му се наложи да се приспособи към подобна възможност. Кристина обаче нямаше да е изненадана. Не, тя бе тази, която инструктира Рон за съдбата му. Спомни си Лайан с усмивка. О, съдба! Реши, че сега неговата съдба е да се прибере от дома и да целуне жена си. Желанието да вземе Кристина в обятията си и да прави любов с нея бавно и сладко, накараха пътуването му до от да изглежда по-дълго от обикновено. Беше обед, когато Лайен най-после зави по алеята пред дома си. Той присви очи срещу слънцето, опитвайки се да осъзнае това, което виждаше. Щом се приближи, веднага разпозна стареца който влачеше бутушите му надолу по стълбите. Беше Елбърт. Какво правеше той тук? И какво, за Бога, правеше с бутушите му? Лаян бе достатъчно близо да види, че поне дози на бутуши и обувки са подредени по стълбите пред алеята. Лайан слезе от коня, плесна го леко, като сигнал да отива към конюшнята и се обърна към бившият иконом на Кристина. Елбърт, какво правиш с обувките ми? Заповед на мадам, милорд, отвърна Елбърт. Не знаех, че мъж може да има толкова много бутуши, добави той. Занимавам се с тази задача вече почти час. Нагоре по стълбите и надолу по стълбите нагоре. Елбърт, кажи ми защо го правиш? Прекъсна го раздразнено Лайан. И какво правиш в Лайан от? Кристина ли те покани на гости? Тя ме нае сър, обяви Елбърт. Ще съм асистент на Браун. Знаете ли, колкото се бе разтревожила тя за мен? Знаеше, че няма да остана при стария прилеп. Жена ви има добро сърце. Ще върша работата си, милорд. Няма да се измъквам от задълженията си към вас. Кристина наистина имаше добро сърце. Нежната му съпруга знаеше, че Елбърт нямаше да може да си намери работа на друго място. Той просто бе прекалено стар, твърде немощен. Сигурен съм, че ще се справяш добре, Елбърт, каза Лайан. Радвам се, че си част от персонала ни. Благодаря ви, милорд отвърна Елбърт. Лайън забеляза, че Браун стои до вратата. Икономът му изглеждаше разстроен. «Добър ден, милорд!» – извика Браун. «Много е добре, че се върнахте!» – добави той. Гласът му показваше на лаян колко облегчен се чувства мъжът, че го вижда. «Видяхте ли обувките си, милорд? Не съм сляп, човече. Разбира се, че ги видях. Ще ми обясниш ли какво подяволите се случва тук?» «Заповед на жена ви», – обяви Браун, Бивша жена, прекъсна ги Елбърт. Лайн си пое дълбоко дъх. За какво говори той? Лайен насочи въпроса си към Браун, вярвайки, че младият иконом ще може да внесе повече светлина върху случващото се отколкото стареца, смеещ се зад него. Разведен сте, милорд. Какво съм? Раменете на Браун увиснаха. Знаеше, че господаря му няма да приеме леко новините. Разведен, изритан, милорд, прогонен, забравен. Мъртъв в сърцето й. Схванах какво имаш предвид, Елбърт, промърмори раздразнено Лайан. Много добре знам какво значи думата развод. Лайан влезе в къщата. Старият слуга го последва. Това бяха точните й думи. Господарката ми се развежда с вас по законите на нейните хора. Каза, че при тях е нещо съвсем нормално една жена да се отърве от съпруга си. Трябва да си намерите друго място, където да живеете. Какво трябва? Попита Лайан, сигурен, че не е чул добре настойчивото кимане на Браун показваше, че е чул правилно. Прогонен сте, изпъден. За Бога, Елбърт, престани вече с това. Заповяда Лайон. Младия мъж се обърна към Браун. Какво е значението на обувките? Те са знак за вашето отпътуване, милорд. Каза Браун. Икономът се опита да не гледа към удивеното изражение на господаря си. Имаше опасност да изгуби контрола си. Затова погледна към пода. Нека видим, разбрал ли съм добре промърмори Лайан. Жена ми смята, че тази къща вече и принадлежи. И на майка ви, разбира се, каза Браун. Тя ще я задържи тук. Браун прехапа долната си устна. Лайан реши, че иконома му се опитва да не се засмее. Разбира се, въздъхна Лайан. Елбърт отново опита да бъде от полза. Така правят нейните хора. Весело заяви той. Къде е жена ми? Попита Лайан, игнорирайки коментара на Елбърт. Не дочака прислужниците да му отговорят, а хукна нагоре, взимайки по две стъпала наведнъж. Неочаквана мисъл го накара да спре. Тя отряза ли си косата? Попита той. Да, кресна в отговор Елбърт, преди Браун да успее да си отвори устата. Така го правят нейните хора. Пак заобяснява стареца. Щом си отреже косата? Е, вие все едно сте мъртъв за нея. Стоите настрани, прогонен. Схванах посланието. Изкрещя Лайон. Браун, веднага внеси обувките ми. Елбърт, иди седни някъде. Милорд, извика Браун след него. Да, французите наистина ли спазват тези закони? Лаен продължи да се усмихва. Жена ми каза ли, че това е закон? Попита той. Да, милорд. А каза ли, че е от Франция? Попита той иконома си. Браун кимна. Значи би трябвало да е истина, обяви Лайен. Ще искам да си взема вана Браун. Остави обувките за по-късно, добави той, преди да се обърне и да тръгне към дестинацията си. Лайан се усмихна. Имаше моменти, в които забравяше колко млад и впечатлителен е Браун. Разбира се, той бе излъган от някой, който излъчваше невинност и искреност. Кристина, жена му не го чакаше в стаята им. Той всъщност не очакваше тя да бъде там. Слънцето все още й осигуряваше достатъчно светлина, за да я задържи вън от къщата. Лайан се съмняваше, че тя ще се прибере от дома, преди тъмнината да я принуди да го стори. Лайан отиде до прозореца и погледна навън към обедното слънце. Гледката беше великолепна гледка, на която не бе отделял време да забележи, преди да се ожени за Кристина. Тя бе отворила очите му за чудесата на света, за чудото на любовта. Да, той я обичаше и то толкова силно, че понякога се плашеше. Ако нещо и се случеше, Лайън не знаеше дали ще е способен да продължи живота си без нея. Тази омразна мисъл, вероятно, никога нямаше да се загнезди в съзнанието му, ако не бе толкова загрижен за завръщането на бащата на Кристина. Лайън бе повече от разтревожен. Тя вярваше, че баща й ще я убие. Ричардс не бе успял да му каже много за баща й, но фактът, че Сталински е бил замесен в аферата Бризбейн, завършила толкова трагично, тревожеше Лайън. Колко по-просто щеше да бъде, ако Кристина му вярваше толкова, че да му се довери. Господи, чувстваше се така, сякаш бе изправен пред врага с превръзка на очите. Равна мяра. Не беше ли това, което той искаше от Кристина? Истината сякаш избухна в съзнанието му. Той искаше от жена му това, което сам не искаше да й даде. Доверие, да. Той искаше пълното й доверие. И все пак, не й показваше колкото много и се доверява самият той. Не. Каза си, той, поклащайки глава, неговия грях бе по-голям. Той не отваряше сърцето си за нея. Кристина го бе попитала само веднъж за миналото му. Когато пътуваха към от, тя поиска от него да й разкаже за първата си жена лети. Неговият отговор бе отказ: Даде да и да разбере, че тази тема не може да се дискутира. Повече не го бе питала. Да, той искаше да се равни. Вратата се отвори зад него. Лайн погледна назад и видя слугите да внасят дваната и ведра с вода. Той се обърна отново навън и так му разкопчаваше сакото си, когато видя Кристина. Дъхът заседна в гърлото му. Гледката беше по-великолепна и от слънцето. Кристина яздеше без седло. Сивият жребец, който бе избрала, галопираше с такава скорост, че краката му се виждаха размазано. Тя яздеше като вятъра. Златната и коса се вееше зад нея. Гърбът й бе изправен и когато тя насочи коня от дивите земи към поляните на имението, Лайан започна да диша отново. Кристина бе по-опитна, отколкото бе подозирал. Този факт стана по-очевиден, докато я гледаше. Той се чувстваше арогантно доволен, сякаш умението и по някакъв начин рефлектираше към него. «Тя е моята лавица», – прошепна той, сякаш извинявайки се заради реакцията си. «Тя бе толкова невероятно грациозна», а той бе предложил да я е научи да язди. Още едно грешно предположение, осъзна Лайън. Толкова погрешно, колкото и вярването му, че ще изкопче извинения от нея за вчерашните и действия. Лаян се засмя на себе си, докато събличаше дрехите си. Той игнорира притеснените погледи на слугите си. Знаеше, че не са свикнали да го чуват да се смее. Той се излегна в голямата вана, подпирайки рамене в единия и край. Браун се бе заел да му приготвя чисти дрехи. Аз ще се погрижа за това, каза той на иконома си. Може да си вървиш? Браун тръгна към вратата, но се поколеба. Когато се обърна, за да погледне работодателя си, изражението му бе притеснено. Какво има? Попита Лайон. Милорд, никога не съм си позволявал да се меся в личните ви дела, но се чудех дали ще уважите решението на жена си. Лайон си напомни отново, че Браун е все още твърде млад и не е бил в домакинството му достатъчно дълго, че да познава добре господаря си. Иначе никога не би задал толкова нелеп въпрос. Разбира се, Браун, заяви Лайан. Значи ще се разведете, попита Браун, очевидно изумен. Вярвам, че съпругата ми вече се е развела с мен. Охили му се Лайан. Икономът никак не бе доволен от чутото. Ще ми липсвате, милорд. Жена ми и тепли смята да задържи, попита Лайан. Браун кимна изглеждаше нещастен. Милейди ни обясни, че сега сме част от семейството й. Вие? Тя смята да задържи целия персонал, милорд. Лайан започна да се смее. Наистина ми се иска да останете. Избъбри економът. Спри да се тревожиш, Браун. Няма да ходя никъде. Обяви Лайан. Когато жена ми влезе в къщата, ми я изпрати тук. Що може да се разведе с мен толкова бързо, значи със същата скорост може отново да ми стане жена. До полунощ ще сме се справили с този малък проблем, обещавам ти. Слава Богу! Прошепна Браун. Мъжът побърза да излезе, затваряйки вратата след себе си. Браун можеше да чуе как господаря му се смее, докато вървеше по коридора. Кристина срещна иконома в долния край на стълбището. Когато я информира, че маркизът е горе в стаята им и иска да говори с нея, тя го погледна недоволно, преди да тръгне нагоре. Когато влезе в стаята, тя се закова на място. Затвори вратата, скъпа. Кристина направи това, което и бе наредил. Но само защото искаше да им осигури осамотение, за да поговорят. «Наслади ли се на ездата?» попита Лайан. Милият му Тони обърка. Кристина беше готова за битка. Лайон обаче изглежда бе в много добро настроение. Лайон започна тя, умишлено избягвайки погледа му. «Не мисля, че осъзнаваш какво направих. Разбира се, че осъзнавам, скъпа» отвърна Лайан с все така развеселен тон, който още повече обърка Кристина. Ще трябва да започнем от начало. Ще се наложи да ме охажваш, но имайки предвид необичайното ми възпитание, съмнявам се, че... Добре, Кристина го погледна. Добре, само това ли смяташ да ми кажеш? Тя поклати глава, въздъхна и каза. Не разбираш. Да, разбирам. Ти ме изгони. Елбърт ми обясни. И не си разстроен. Не. Е, как така не? Каза ми, че ме обичаш, заяви тя, правейки крачка към него. Думите ти не са били истина, нали? Сега, след като знаеш. Не съм те излъгал, отговори Лайан. После се облегна назад и затвори очи. Господи, това е много хубаво. Казвам ти, Кристина, всеки път, като язди от Лондон до тук сякаш ми отнема все повече време. Тя не можеше да повярва, че той се държи, сякаш нищо не се е случило. Искаше и се да заплаче. Не можеш да ме унижаваш. И след това да се държиш така, сякаш нищо не се е случило. Един воин би убил друг, само заради такава обида. Каза му тя. О, но ти не си воин, Кристина. Ти си моя жена. Бях. Той дори не си отвори очите, за да погледне, когато попита. И какво точно направих? Не знаеш ли? Тя си пое дълбоко дъх преди да продължи. Изкрещя ми пред очите на свидетели. Засрами ме, опозори ме, кои бяха свидетелите. Гласът му бе толкова тих, че и се наложи да се приближи, за да го чуе. Брайан, обяви Кристина. Не ти ли крещях и пред Ричардс? Доколкото си спомням, това беше различно. Защо? Крещя ми, защото припаднах. Не ми беше ядосан. Със сигурност виждаш разликата. Да, сега я виждам, призна той. А запитали се защо ти се разкръщях пред Брайан. Не, Лаян отвори очи. Раздразнението му бе очевидно. Изплаши ме до смърт, заяви той. Всяка дума бе изречена с твърд глас. Какво? Не ме гледай толкова изненадано, Кристина. Когато влязох в таверната и те видях да стоиш заобиколена от най-долните престъпници в цяла Англия, ума ми едва успя да го понесе. И след това ти ми се усмихна, сякаш се радваше да ме видиш наложи му се да спре да говори. Само спомена за случилото се бе достатъчен да го е доса отново. Радвах се, че те виждам. Нима се съмняваш в това. Попита тя. Тя сложи ръце на кръста й. Отметна косата си през рамо и го погледна твърдо. Е, попита тя. Пак ли си отряза косата? Да. Това е част от ритуала за оплакване. Обяви Кристина. Кристина, ако си режеш косата всеки път, щом си недоволна от мен, до месец ще си с гола глава. Бъди сигурна в това. Той си пое дълбоко дъх и продължи. Нека се изясним още сега. Искаш никога да не ти повишавам глас. Кристина, това няма как да се случи. Ще има моменти, в които ще ти крещя. Не ме тревожи, че може да ми повишиш глас, промърмори Кристина. Ще има случаи, в които я аз ще си изпускам нервите, призна тя. Но никога, никога няма да позволя на чужд човек да види, че съм недоволна. Това е унизително, Лайан. О, значи трябваше да те завлека в задната стайчка, за да ти покрещя насаме, попита той. Да, трябваше. Съгласи се, Кристина. Пое глупав риск, Кристина. Беше в опасност, без значение, осъзнаваш ли го или не. Искам извинението ти и обещанието никога повече да не поемаш подобен риск. Ще трябва да помисля над това, каза тя. Сега, като се замисли над думите му осъзна, че наистина в един момент се намираше в опасност. В таверната имаше прекалено много мъже и ако всички бяха решили да я нападнат едновременно, тя нямаше да успее да се справи с тях. Реши, че е изиграла печеливша ръка, когато свали първият си нападател. И когато спомена, че маркизът на Лайоно ти е съпруг. Да, повтори тя. Ще си помисля за обещанието, което искаш да ти дам. По свирепото му изражение тя реши, че не го е грижа за честния й отговор. Предупредих те, че няма да ти е лесно, прошепна му тя. Заради това е всичко, нали? Аз просто казах, изпробваш ме, нали, Кристина? Тя направи грешката да се приближи прекалено много до ваната и след секунда осъзна какво е направила. Лаяня сграбчи и я дръпна в скута си. Водата се плисна от всички страни на ваната. Съсипваш ми роклята, задъха се тя. И други съм съсипвал, каза и той, когато тя спря да се съпротивлява. Той хвана лицето из две ръце и я накара да го погледне. Обичам те. Очите й се напълниха със сълзи. Ти ме унижи. Обичам те. Повтори той тихо. Съжалявам, че си се почувствала унизена. Съжаляваш. Една сълза се спусна по бузата й. Лаян я изтри нежно с палец. Съжалявам, че съм те изплашила. Прошепна тя. Няма да го правя повече. Кажи ми, че ме обичаш. Заповяда и лаян. Обичам те. Мога ли да ти вярвам? Опита той. Гласът му бе дрезгав и задавен. Да, отговори Кристина. След това се опита да избута ръцете му, когато осъзна, че всъщност той обижда. Разбира се, че трябва да ми вярваш, но ти не ми повярва, когато ти казах, че те обичам, каза Лайан. Постоянно мислеше, че бракът ни ще е нещо временно, нали? Той я е целуна нежно, бавно, надявайки се така да смекчи забележката си. Когато научиш, че може да ми се доверяваш напълно, ще разбереш, че никога няма да промени решението си. Любовта ми е завинаги, Кристина. Лайан не й даде време да успори този факт. Той е целуна отново. Езикът му премина леко по меките и устните, карайки ги да се разтворят за него. И тогава той завладя устата й. Кристина опита да възрази. Лан, аз трябва да. Си свалиш дрехите. Завърши вместо нея. Той вече бе започнал да откопчава кукичките на гърба на роклята й. Не, тя не искаше да каже това, но мислите се бяха разбъркали в ума й. Лайан смъкна роклята до кръста й. Ръцете му обгърнаха гърдите й, палците се заиграха с зърната, карайки я да откликне на страстта му. Устните му никога не са били толкова горещи, толкова подканящи. По пода се плисна още вода. На Лайан явно не му пречеше, беше решителен и за нула време успя да съблече дрехите на Кристина. Младата жена нямаше желание да се бори. Тя обви ръце около тила му и въздъхна тихо. Водата не е много гореща. Прошепна тя срещу ухото му. Аз съм. Какво? Горещ. Лайан? Аз искам. Мен в теб. Прошепна Лайан. Остата му се притисна от страни на шията й. Топлият му дъх изпрати тръпка надолу по гръбнака й. Искаш да ме усетиш вътре в теб. Каза и той. Твърд, горещ. Ще се опитам да действам бавно, но ти ще го искаш твърдо, бързо, докато не докосна отробата ти, тогава ще ме молиш за освобождение. Главата на Кристина падна назад, за да може Лайан да има по-добър достъп до шията й. Обещанията му за това, което смяташе да направи, стегнаха гърлото й и накараха сърцето й да забие лудешки. Ще остана в теб, докато отново не стана твърд, нали, Кристина? и тогава отново ще ти доставя удоволствие. Устните му се впиха в нейните за още една дълга замайваща целувка. Това искаш, нали скъпа? Да. Отвърна Кристина. Тя въздъхна срещу устните му. Това е всичко, което искам. Тогава се омъжи за мен. Веднага, заповяда Лайон. Той е целуна отново като предпазна мярка. Не искаше да му възрази. Побърза и Кристина. Искам да. Кристина не мърда и така. Простена Лайон. Измъчваш ме, харесва ти. Тя прошепна истината срещу рамото му, след което захапа с зъби кожата му и заби ногти в раменете му. Раздвижи бедра срещу него и потърка гърди в неговите. И все пак, когато опита да го поеме в себе си, Лаян не й позволи. Той постави ръце на бедрата й, държейки я далеч от възбудата си. Не още Кристина, простена той. В ума си все още си разведена с мен. Лаян моля те, помоли Кристина. Той я повдигна нагоре, поставяйки я да седне на стомаха му. Пръстите му я откриха и проникнаха в нея. «Искаш ли да спра?» – попита той, стенейки. «Не, не спирай! Женени ли сме?» Кристина се предаде. «Да, Лайан!» предполагаше се, че първо ще ме охажваш. Простена тя, когато Лайан засили удоволствието й. Тя захапа долната му усна, преди отново да отвори уста за него. Компромис. Прошепна Лайан – преди да я избута надолу и бавно да започне да прониква в нея. Тя не разбираше какво и говори и си помисли, че поне трябва да го попита, когато неочаквано Лайан се промени. Движенията му бяха мощни и напълно умишлени. Кристина не можеше нито да говори, нито да мисли. Лайан я водеше бързо към кулминацията. Скоро, когато тя не можеше повече да понася горещото мъчение, Лайан я отведе до върха. Кристина прегърна своя воин – предавайки се на блаженството. Трябва да слезем долу за вечеря. Не искам майка ти да мисли, че може да се крие в стаята си. За в бъдеще трябва да яде всеки път с нас съпруже. Лайан игнорира коментара на жена си. Той я е издърпа върху себе си. Зави краката и с завивката, щом забеляза, че трепери. И започна леко да гали раменете и с пръсти. Кристина, баща ти никога ли не ти е крещял, когато си била малко момиче? Тя се обърна, подпирайки брадичка на гърдите му, преди да отговори. «Много странен въпрос ми задаваш». «Да, татко ми се е карал, но никога пред други хора», попита той. «Е, имаше един път, в който темпераментът му избухна», призна тя. Тогава съм била прекалено малка, че да си го спомням, но шаманът често разказва тази история. «Шаман ли? Да, а нашият свещен мъж?» Обясни Кристина. «Като този, който ни венча». Макар че моя шаман никога не е носил конус на главата си. Добави тя, свивайки рамене. Каква е причината баща ти да избухне? Попита лаян. Няма да се смеш, нали? Няма да се смея. Кристина насочи поглед надолу към гърдите му. Така че златистите му очи да не я разсейват. Брат ми донесе от дома красива змия. Татко беше много доволен. Наистина ли? Змията беше хубава лаян. Разбирам. Тя можеше да долови веселието в гласа му, но не се подразни. Мама също бе доволна. Явно съм гледала как брат ми държи наградата си и шаманът каза, че толкова съм му завидяла за вниманието, което получил, че съм отишла и аз да си хвана змия. Никой не можел да ме открие с часове. Била съм много малка и често съм правила бели. О, значи за това баща ти е избухнал, обяви Лайан. Изчезването ти сигурно. Не, не това е била причината. Прекъсна го Кристина. Макар, разбира се, да не е бил доволен, че съм напуснала селото, в което съм била в безопасност. А защо тогава? Попита той, щом тя не продължи веднага с разказа си. Всички ме търсили като обезумели, когато съм се върнала в селото. Мама каза, че съм вървяла наперено, тъй като винаги съм имитирала брат си. Белия орел е горд войн. Споменът за историята, която бе слушала толкова много пъти, я накара да се усмихне. И носеше ли змия със себе си, когато се върна в селото? Попита Лайан. О, да! отвърна тя. Шаманът разказваше, че съм я държала точно както брат ми е държал своята змия. Татко стоял в далечния край на огъня. Майка била зад него. Нито един не реагирал по никакъв начин. По-късно ми казаха, че не са искали да ме оплашат, за да не изпусна змията. Както и да е, добави с въздишка. Татко дошъл до мен, взел змията от ръцете ми, убил я и тогава започнал да ми крещи. Майка знаела, че не разбирам защо ми се карат. Нали разбираш? Татко похвали брат ми, а на мен се разкрещя. Защо мислиш, че го е направил? Попита Лайан, вече досещайки се за отговорът. Змията на брат ми не била отровна. Господи! Трепването в гласа на мъжа я накара да се засмее. Татко скоро преодолял гнева си. Шаманът обявил, че духовете ме защитават. Аз бях тяхната лавица. Мама ми каза, че татко съжалявал, задето ме разплакал. След обед ме взел със себе си да яздим, а на вечеря ми позволил да седна в скута му. Ситуацията бе много подобна и той се възползва от това. Баща ти е бил изплашен, обяви Лайан. Той те обича, Кристина. Толкова много, че щом ме видял, че си в опасност, дисциплината му се е изпарила. Точно както се случи и при мен, когато те видях вчера, той я издърпа нагоре към себе си, за да я погледне в очите. Негов дълг е било да пази моята лавица. Кристина кимна бавно. Мисля, че ще хареса щатко. По много начини двамата си приличате. Ти си също толкова арогантен, колкото и той. О, не ми се мръщи, Лайан. Като казвам, че си арогантен, аз ти правя комплимент. Освен това, рогаеш като него. Тя звучеше толкова искрена, че Лайан не се обиди. Как се казва, баща ти? попита той. Черния вълк. Дали ще ме хареса? Не. Той не се обиди. Задето Кристина му отговори без да се замисли. Истината бе, че всеки момент щеше да се разсмее. Ще ми кажеш ли и защо не? Той мрази белите. Не им се доверява. По тази причина имаш такава подозрителна природа, нали? Вероятно. Тя отпусна глава на рамото му. Все още си леко подозрителна към мен, нали? Не знам, призна тя с въздишка. Аз ти се доверявам, скъпа. Напълно. Тя не реагира по никакъв начин. Кристина, искам да бъдем на равна мяра. Ще ми се довериш. И то не за ден или два. Това са условията ми. Тя бавно вдигна глава, за да го погледне. А ако не мога да изпълня условията ти? Попита го тя. Той видя тревогата в погледа й. Ще ми кажеш, прошепнай. Няма да настояваш. Тихо каза Кристина. Лайан поклати глава. Не, не. Тогава какво? Той искаше да я целуне така, че да прогони тъгата й. Ще чакам. Ще продължа да те обичам. В сърцето си наистина не ми вярваш, нали? Мислиш, че ако направиш нещо, което не ми харесва, ще спра да те обичам. Това няма да се случи, Кристина. Тя бе покорена от думите му. Тревожа се. Призна му шепнешком. Има моменти, в които мисля, че никога няма да пасна в това общество. Аз съм като кръг, опитващ се да се натъпче в квадрат. Всеки се чувства така понякога. Каза и Лайан, усмихвайки се на абсурдното сравнение. Ти си уязвима. И понякога ти се иска да се прибереш от дома, нали? Ръцете му галеха раменете й, докато той чакаше отговора й. Не мога да те изоставя, отговори му Кристина. И не мога да те взема от дома с мен. Сега ти си моето семейство, Лайан. Тя се намръщи. Наистина няма да ти е лесно да живееш с мен. В началото бракът никога не е лесен, отговори и той. И двамата трябва да се научим да правим компромиси. След време ще се научим да разбираме нуждите на другия. Семейството и персоналът ти ще мислят, че съм странна. Те вече го мислят. Сега гримасата й бе пресилена, а в очите й блестеше веселие. Не беше много мило от твоя страна да ми го кажеш. Заяви му тя. Не. Просто бях честен с теб. Те мислят, че и аз съм странен. Интересува ли те какво другите хора мислят за теб, Кристина? Тя те поклати глава. Интересуваш ме само ти, Лайан. Грижа ме е какво мислиш за мен. Той е целуна, показвайки колко е доволен от признанието й. Мен също ме е грижа какво мислиш за мен. Прошепна Лайан. Има ли опасност обувките ми пак да се озоват на стълбището? Старите разбирания са ми по-познати. Обясни тя. Бях ти толкова ядосана. Успях да измисля само това, за да ти покажа колко съм недоволна. Слава Богу, че не се опита да ме напуснеш. Да се опитам ли? Знаеш, че щях да тръгна след теб и да те довлека тук, където ти е мястото. Да, знам, че би го направил. Все пак, ти си воин. Лайан премести Кристина настрани, решен да довършат разговора си, преди отново да правят любов. Ръката й се премести на бедрото му. Беше много разсеиващо. Лайан сграбчи двете й ръце и я стисна леко. Кристина, обичала ли си друг мъж? Има ли някой в дума ти, който е пленил сърцето ти? Главата й бе под брадичката му. Кристина се усмихна, знаейки, че той няма как да види реакцията й. Той застина под нея, очаквайки отговора й. Освен това, не бе успял да скрие тревогата в гласа си. Позволяваше й да види, че е уязвим. Когато бях малка, мислех, че като порасна, ще се омъжа за белия орел. Когато станах на седем, отпъдих тази нелепа мисъл. Все пак той ми беше брат. Имаше ли някой друг? Не. Татко не позволяваше на никой от войните да се доближава до мен. Знаеше, че трябва да се върна при белите. Съдбата ми вече бе решена. Кой реши съдбата ти? Попита Лайан. Един сън. Кристина зачака следващият му въпрос, но след като изминаха няколко минути и осъзна, че той не възнамерява да я пита, реши сама да му каже. Искаше да го накара да разбере. Историята за пътуването на шамана до върха на планината и видението му улови пълното внимание на Лайан той се усмихва, чувайки съня. Ако майка ти не те бе нарекла лавица, дали шаманът някога щеше да се сети? Щеше да се усети, прекъсна го Кристина. Имах бяло руса коса и сини очи, точно като лавицата от съня му. Да, щеше да свърже нещата. Осъзнаваш ли колко объркана бях, когато сър Рейнолд сте нарече лъв? От този миг разбрах, че съм намерила своята сродна душа. Логическата част от ума на Лайан видя всичките недостатъци на съня, суеверието в целият ритуал. И все пак, той лесно загърби логиката. Не го бе грижа има ли смисъл или не. Аз също в този миг разбрах, че ми принадлежиш. И двамата доста се борихме с това, нали Лайан? Да, любима, така е. Кристина се засмя. Никога не си имал шанс, съпруже. Съдбата ти вече е била решена. Лайан кимна. Сега е твой ред да ми задаваш въпроси. Искаш ли да ти разкажа за лети? Кристина се опита да вдигне глава, за да го погледне, но той не й позволи. Искаш ли да ми разкажеш за нея? Попита тя колебливо. Да, искам. Сега ти ми задавай въпроси. Заповяда и меко. Обичаш ли я? Не по начина, по който обичам теб. Никога не бях. Доволен. Бях прекалено млад за брак. Сега го осъзнавам. Каква беше тя? «Напълно различна от теб», отговори Лайан. Лети обожаваше обществото. Мразеше тази къща и провинцията. Обичаше интригите. По онова време още работех с Ричардс. Задаваше се война и често бях далеч от дома. Брат ми Джеймс ескортираше Лети на всички прояви на обществото. Докато бях далеч, той я е взимал в леглото си. Тя си пое дълбоко дъх и Лайан знаеше, че е разбрала. Той искаше да разкаже на Кристина за първата си съпруга, за да й покаже колко много й вярва. Но сега, когато бе започнал да говори, гнева, който бе таял в себе си толкова дълго време, започна да изчезва. Осъзнаването на това го изненада, вече не се колебаеше как да продължи. Лети умря по време на раждане. Детето също не оцеля Кристина. Джеймс беше бащата. Спомням си как стоях до жена си, опитвайки се да я отеша. Господи, тя изпитваше ужасна болка. Моля се никога да не изпиташ такава болка. Лети не беше наясно, че съм там. Продължаваше да крещи името на любовника си. Кристина почувства как очите й се напълниха със сълзи. Болката от предателството на брат му сигурно е била непоносима. Тя не го разбираше. Как една жена можеше да посрами мъжа си по този начин? Тя прегърна Лайан, искайки да му покаже съчувствието си. Той бе толкова горд мъж. С брат ти бяхте ли близки след предателството му? Попита тя. Не. Кристина се отдръпна от Лайан, за да види изражението му. В погледа му се четеше само раздразнение от въпроса й. Тя разбра, че греха на лети повече нямаше ефект над него. Никога не си отдал сърцето си на лети, обяви тя. Но все още не си простил на брат си, нали, Лайан? Той бе удивен от прозорливостта й. Бяхте ли близки с Джеймс? Попита го отново тя. Не. Постоянно се съревновавахме, когато бяхме млади. Аз надраснах тези глупости, но очевидно брат ми не беше. Чудя се дали Джеймс не е бил като Ланселот, прошепна тя, от историята за Камелот. Или ти е била моята гойневир, попита той с нежна усмивка. Може би, отговори Кристина, ще преглътнеш ли по-лесно истината, ако вярваш, че не се е случило умишлено. Но не е така. Джеймс не беше Ланселот. Брат ми взимаше това, което искаше когато пожелаеше, без да се интересува от последствията. Така и не порасна никога, довърши Лайон. Тя игнорира остротата в гласа му. Може би майка ти не му е позволила, каза тя. Говорейки за майка ми, започна Лайон с въздишка. Планираш тя да остане тук ли? Да, по дяволите. За колко време? Спри да се мръщиш. Ще остане с нас, докато не пожелая да си отиде. Разбира се, първо трябва да я накараме да иска да остане обясни тя. Имам план с който да й помогнем, Лайан. Заедно ще я върнем отново в семейството. Майка ти се чувства отговорна за смъртта на брат ти. Защо мислиш така? Попита Лайан. Държала го е вързан за полите си. Отговори Кристина. Диана ми каза, че майка ви ви е защитавала от жестокия характер на баща ви. Откъде може да знае Диана? Тя беше бебе, когато татко умря. Леле Хариет й е казала. Обясни Кристина. Разпитах и сестра ти, и леля ти, Лайон. Исках да знам всичко за майка ти, за да й помогна. Колко време ще отнеме това? Няма да издържа на всяко хранене да слушам за Джеймс. Няма да й позволяваме да говори за него, каза Кристина. Майка ти е доста упорита, каза тя, целувайки брадичката му. Но аз съм много по-упорита. Ще получа ли помощта и подкрепата ти по този въпрос? Ще я водиш ли навън да търсите място, където да умре? попита той и се засмяна мисълта как Кристина влачи майка му навън преди да добави. Диана се тревожи, че наистина ще го направиш. Кристина въздъхна раздразнено. Сестра ти е много наивна. Просто блафирах. Искаш ли да ти разкажа какви планове имам за майка ти? Не. Защо не? Предпочитам да ме изненадаш, каза и той. Току-що се сетих за един въпрос, който искам да ти задам. Това никак не ме изненадва. Пълен си с въпроси. Той игнорира думите и раздразнението й. Осъзнаваш ли, че понякога, без да се усетиш, говориш на френски? Случва се най-вече, когато си разстроена. Това ли е езика, на който говори семейството ти? На бузите й се появиха две тръпчинки. Лаян реши, че изглежда като ангел. Но определено не се държеше като такъв, тъй като неочаквано посегна с ръка надолу и сграбчи възбудата му. Лаян простена и издърпа ръката й. Първо ми отговори, Заповяда той дрезгаво. Тя му позволи да види колко е раздразнена, преди да отговори. Татко плени мистър Деван Роу, за да може той да ме научи на езика на белите. Ако някой бе позволил на мама да говори с него, тя щеше да му каже, че ще се връщам в Англия. За татко това не бе от значение. Той не разбираше, че белите говорят на различни езици. По-късно, когато станахме приятели, Деван Роу ми каза, че много се е боял от баща ми. Спомням си, че това ме беше развеселило. Добави тя. По това време бях на 10 или 11 години и това може да извини държанието ми. Деван Рол също беше много млад. Той ме научи на езика на белия народ, но на неговият народ. Смехът на Лайан прекъсна историята й. Тя го изчака да се успокои преди да продължи. Цели две години страдах, докато науча този език. Ден и нощ през цялото време на мама не й бе позволено да се доближи до Деван Роу. Той беше доста красив мъж за бял, заяви тя. Истината е, че всички страняха от него. Той бе там, за да изпълни задачата си, не за да намира приятели. Значи е говорил само с теб, попита Лайан. Разбира се, че не. Не ми бе позволено да оставам насаме с него. При нас винаги имаше поне две стари жени. След време наистина започнах да харесвам Деван Роу, и започнах да притискам по малко баща ми да бъде по-приятелски настроен към него. Кога Деван Роу научи, че не те учи на правилния език и как се разбираше с баща ти, Деван Роу говори нашият език, отвърна Кристина. Когато на мама най-после и позволиха да влезе в типито на Деван Роу по време на един от уроците ни, веднага разбра, че това не е езика, който е учила като малка. Вдигна ли се врява? Попита Лайан, опитвайки да не се засмее. О, да, Мама отведе татко настрани и му показа колко е недоволна. Ако не бил толкова упорит, за да я държи далеч от мисионера, нямало да пропилеем две години. Татко беше също толкова ядосан. Искаше да убие Деван Роу, но мама не му позволи. Лайан се засмя. Защо майка ти не те е научила? Английският ти не е много добър. Сметна, че Деван Роу го говори по-добре. А ти защо предпочиташ да говориш на френски? Понякога е по-лесен. Кажи ми, че ме обичаш на езика на семейството ти. Обичам те. Това е на английски. Вече това е езика на семейството ми, каза Кристина. После повтори думите си на езика на Дакота. Лаяна реши, че езика е много лиричен. Сега ще ти покажа точно колко те обичам, прошепна Кристина. Ръцете й се плъзнаха надолу по гърдите му. Реши да го възбуди, но след Мико съзна, че той вече тръпне от желание по нея. Не, аз ще ти покажа пръв заяви Лайон. Той се завъртя, полагайки я по гръб и направи точно това, което й обеща. Много по-късно съпрузите заспаха, обвили ръце, един около друг, и двамата бяха изтощени и напълно задоволени. Лаян се събуди през нощта. Той веднага посегна към жена си. Щом не я намери в леглото до него, се претърколи, поглеждайки долу на пода. Кристина обаче не беше там. Лаян на момента се разсъни. Той се изправи с намерението да потърси жена си, когато осъзна, че на бюрото свещите са запалени. Много добре си спомняше, че преди да заспят, бе изгасил и трите свещи. Не можеше да разбере какво се случва, докато не видя книгата в средата на осветената част на бюрото. Кориците на книгата бяха избелели от времето. Когато я вдигна и отвори, миризмата на плесен се разнесе във въздуха. Страниците бяха крехки. Той бе безкрайно внимателен, докато разгръщаше първата страница на подаръка, който му бе оставила Кристина. Не знаеше колко време бе останал там, с глава, наведена над дневника на Джесика. Може би бе минал час или дори два. Когато свърши с разказа на кошмарите на Джесика, ръцете му трепереха. Лайан се изправи, разтегна мускулите си и отиде до камината. Чувстваше студ, но не знаеше дали е причинен от незатоплената стая, или от дневника на Джесика. Добавеше второто парче дърво в огъня, когато чу вратата зад него да се отваря. Лайон довърши задачата си, преди да погледне зад себе си. Той коленичи на едно коляно, държейки ръцете си една в друга, докато гледаше към жена си. Тя бе облечена в дълга бяла роба, косата й бе свободна, а бузите зачервени. Можеше да каже, че е нервна. Тя държеше под нос в ръцете си. Чашите леко дрънчаха една в друга. Помислих, че може да си гладен. Отидох, Ела тук, Кристина. Гласът му бе лек шепот. Кристина побърза да изпълни нареждането му. Тя остави подноса на леглото и изтича, заставайки пред съпруга си. Прочете ли го? Попита тя. Лайан се изправи, преди да й отговори, поставяйки ръце на раменете й. Искаше да го прочета, нали? Да. Кажи ми, защо ми го показа? Равна мяра, Лайан. Това са твои думи, съпруже. Ти отвори сърцето си за мен, Разказвайки ми за Джеймс и Лети, не можех да ти отвърна с по-малко. Благодаря ти, Кристина. Гласът му бе задавен от емоциите. Очите на Кристина се разшириха. За какво ми благодариш? За това, че ми се довери, отвърна Лайан. След това целуна бръчицата между веждите й. Давайки ми дневника на майка си, ти ми даде и доверието ти. Така ли? Лайан се усмихна. Да, така, обяви той. После я е целуна отново. Много нежно и й предложи да споделят храната пред огъня на камината. И ще говорим, попита Кристина. Искам да ти кажа толкова много неща. Трябва да решим толкова много, Лайан. Да, любима, ще говорим, обеща Лайан. Щом тя се обърна да вземе подноса, Лайан грабна одеялото, поставено на един от столовете и го посла на пода. Кристина коленичи и постави подноса в средата на одеялото. Искаш ли да ти донеса халат? Попита тя. Не, ухили се Искаш ли да сваля твоя? Той се излегна на една страна, повдигнал едната си вежда, докато си взимаше парче сирене. Раздели го на две и даде едната половинка на Кристина. Мислиш ли, че Джесика е била луда? попита тя. Не, и аз не го вярвам, каза Кристина. Някои от нещата, които е написала, са много объркващи, нали? Успя ли да почувстваш агонията и така, както я почувствах аз, докато четях дневника? Била е ужасена, каза Лайон. И да, можех да почувствам болката й. В началото не исках да чета мислите й. Мери ме накара да взема книгата със себе си. Каза ми, че след време ще променя мнението си. Беше права. Тя е спазила обещанието, което е дала на майка ти. Намеси се Лайон. Отгледала те е, обичала те е като собствено дете и те е направила силна. Това е искала Джесика, нали? Кристина кимна. Не винаги съм силна, Лайан. До тази нощ аз се страхувах от него. От баща ти ли? Не ми харесва да го наричам свой баща, прошепна Кристина. Призлява ми само от мисълта, че кръвта му тече във вените ми. Защо вече не се боиш? Поиска да узнае той. Защото вече знаеш. Тревожех се, че ще помислиш, че Джесика е била луда. Кристина, когато влезе в библиотеката и ме завари да говоря с Ричардс, с него тък приключихме дискусия, свързана с баща ти. Ричардс ми разказа за инцидент на име Аферата Бризбейн. Чувала ли си за нея? Не, не ми е познато, отвърна Кристина. Лайан кимна. Той разказа набързо за събитията, довели до смъртта на цялото семейство Бризбейн. Горките дечица, прошепна Кристина. Кой би убил невинни деца? отговора няма да ти хареса», каза Лайон. «Нямаше да ти разкажа тази история, ако не беше важно. Жената на Бризбейн и децата били убити по един и същ начин. Как? Гърлата им са били прерязани. Не искам дори да си го представям», прошепна Кристина. В дневника на Джесика пише за двойка младоженци, с които е пътувала към черните хълмове. Спомняш ли си? Да. Имената им били Емили и Джейкъб. Чекалът ги е убил. Как? Гърлата им. О, oh, Лайон, гърлата им са били прерязани. Нима искаш да кажеш, че... Същият метод, отговори Лайон. Вероятно е съвпадение, но инстинктите ми казват, че баронът е убил семейство Бризбейн. Можеш ли да го предизвикаш? Не по начина, по който ми се иска. Отвърна той. Ще извием ръцете му, Кристина. Давам ти думата си. Ще оставиш ли това на мен? Да. Защо? Какво защо? Измънка тя. Сега умишлено гледаше към пода, избягвайки погледа му. Лайан се пресегна и улови кичур от косата й. Искам да те чуя как изричаш думите, съпруго. Кристина се премести от страната на Лайан. Ръката й бавно посегна към неговата. Щом сплете пръсти с неговите, тя му отговори. Вярвам ти, Лайан, с цялото си сърце. Глава 16. Дневникът на Джесика. 3 ноември 1795. Мери и аз си дадохме обещание. Тя се заклече, ще се грижи за теб, ако нещо се случи с мен. А аз си дадох думата си, че ще намеря начин да върна белия орел при семейството му, ако нещо се случи с нея. От този момент страха ми изчезна. Обещанието и ми даде покой. Тя щеше да те пази. Тя се бе влюбила в теб, Кристина. Можех да го видя в начина, по който те държеше, люлейки те нежно до гърдите си, докато заспиш. Тя щеше да бъде по-добра майка за теб. Лайан се опитваше да държи темперамента си под контрол. Постоянно си казваше, че тази закуска ще свърши много скоро, че Ричардс щеше да пристигне всеки момент и че прави жена си щастлива, като е търпелив към майка си. Но усилието му костваше апетита. Факт, който бе забелязан от всички на масата. Беше обграден от семейството си и реши, че това е най-жалкото в тази ситуация. Леле Мухарият пристигна предишния ден заедно с Диана. По някаква случайност графът на Рон се появи час по-късно. Случайностите, разбира се, не бяха случайни. Диана се престори на изненадана, когато Рон влезе в къщата. Сестра му беше прозрачна като водата. Лайан не се заблуди нито за минута. Миналата вечер бе провел нужният разговор с приятеля си. Рон поиска ръката на Диана. Лайан бе доволен да му даде не само ръката й, с удоволствие му я даваше цялата. Но запази тази мисъл за себе си докато Рон му цитираше очевидно от репетираната си реч, че ще обича и пази Диана. Когато Рон най-после млъкна, Лайн му даде благословията си. Не си направи труда да обсъжда с приятеля си въпроса за верността, тъй като знаеше, че Рон ще уважи клетвите си, щом се врече на сестра му. Лайн седеше на чело на масата с Рон от лявата и Кристина, от дясната му страна. Леле Хариет и Диана се опитваха да въвлекат по-възрастната маркиза в разговор усилията им обаче се проваляха. Единствените пъти, когато майката на Лайан вдигнеше поглед от чинията си, бяха когато решеше да направи коментар по адрес на Джеймс. Скоро Лайан скърцаше с зъби. За бога Диана свали си ръцете от Рон. Скара се леле Хариет. Момчето ще умре от глад, ако не го оставиш да се храни. Джеймс винаги е имал много здрав апетит. Намеси се майката на Лайан. Сигурна съм, че е така, майко, каза Кристина. Харесваш ли стаята си? Попита тя, сменяйки темата. Въобще не я харесвам. Прекалено светла е. И докато сме на темата за това, какво не харесвам, защо настояваш да не нося черно? Джеймс предпочиташе този цвят. Мамо, моля те, били спряла да говориш за Джеймс? помоли Диана. Кристина поклати глава към Диана. Лайан? попита тя, обръщайки се с усмивка към него. Кога мислиш, че ще пристигне Ричардс? Нямам търпение да започнем. Лайан се намръщи на жена си. Ти няма да ходиш никъде. Вече говорихме за това, Кристина, напомни и той. Джеймс винаги беше в движение, коментира майка му. Всички, освен Кристина, се обърнаха, за да се намръщят на сивокосата жена. Кога ще започнем да обсъждаме приготовленията по сватбата? Попита Леля Хариет, опитвайки се да запълни неловката тишина. Наистина не искам да чакаме много каза Диана и добави със зачервено лице. Искам да се омъжа веднага, като Лайан и Кристина. Обстоятелствата при нас бяха различни, каза Лайан, намигайки на Кристина. Тя няма да имаш такъв късмет като мен. Ще изчакаш и ще имаш нормална сватба. Джеймс искаше да се ожени. Просто не можеше да открие някоят, която е достойна за него. Намеси се отново майка им. Лайан я погледна навъсено. Кристина постави ръка на стиснатият му юмрук. Изглеждаш много красив тази сутрин. Заяви му тя. Винаги трябва да носиш синьо. Лайън погледна в очите на жена си и забеляза искрите в тях. Той знаеше какво прави тя. Опитваше се да го накара да не мисли за майка си. И макар да разбираше какво прави тя, разсеиването имаше ефект. Неочаквано той се ухили. Ти винаги си красива, каза и той. След това се наведе към нея и прошепна. И все пак предпочитам да си без дрехи. Кристина се изчерви от удоволствие. Рон се усмихна на щастливата двойка, след което се обърна към Лелята на Лайан. Все още ли вярвате, че с Диана не си подхождаме? Много бих искал да имам одобрението ви, добави той. Леля Хариет вдигна ветрилото си, започна да си вее с него, обмисляйки отговора си. Ще ви дам одобрението си, но не вярвам, че ще сте толкова съвместими, колкото са Лайан и Кристина. Сами може да видите колко добре се разбират. О! но ние въобще не си подхождаме. Намеси се Кристина. Рон и Диана много повече си подхождат от нас. Отгледани са по един и същ начин. Обясни тя. Леле Хариет изгледа преценяващо Кристина. Сега, след като си част от семейството ни, имаш ли нещо против да ми кажеш къде си израснала? В черните хълмове? Отговори Кристина. След това се обърна към Лайан. Графинята така или иначе ще каже на всички, най-добре е да подготвя семейството ти, не мислиш ли? Графинята няма да каже и дума, отвърна Лайан, докато разчита на парите ни, ще запази тайната ти, докато не сме готови да я споделим с всички. Каква тайна? Попита Диана. Това е лично, намеси Серон, намигайки на Кристина. Леля Хариет и сумтя доста грубовато. Глупости. Сега сме едно семейство. Между нас не бива да има тайни, освен ако не си направила нещо, от което се срамуваш, Кристина, а аз съм сигурна, че случаят не е такъв. Ти си добросърдечно дете, добави тя. Тя спря, за да докаже гледната си точка, накланяйки глава към възрастната маркиза. Джеймс беше толкова добросърдечен мъж, заяви тя. Никой не й е обърна внимание. Е, настоя Диана. Бях отгледана от Дакота. Кристина вярваше, че всички ще реагират незабавно на изявлението й. Но хората около масата просто я гледаха очаквателно. Тя се обърна към Лайан. Скъпа, мисля, че не те разбраха. Прошепна той. Кои са Дакота? Попита Леля Хариет. Не мисля, че познавам някой с това име. Сигурно не са от Англия. Заключи тя, махайки с ветрилото си. Не, не са англичани. Охили се лаян. Голям род ли са? Попита Леля Хариет, опитвайки се да разбере защо Лайан се смее, а Кристина се изчервява. Много голям, заяви Лайан. Тогава защо не съм чувала за тях? поиска да узнае леля му. Те са индианци, заяви Кристина и зачака реакциите им. И те не закъсняха. Нищо чудно, че не съм ги чувала. Милостиви Боже, искаш да кажеш диваци, възкликна тя. Кристина се канеше да обясни, че не я грижа, дали ги наричат диваци или не, тъй като бе свикнала графинята постоянно да го прави и че Дакота са нежни, горди хора, но смеха на Диана и Леля Хариет я накара да замълчи. Лелехарият се съвзе първа. Забеляза, че Рон, Лайан и Кристинат не се смеят с тях. Не се шегуваш с нас, нали, Кристина? Попита тя, чувствайки се леко замаяна, но все пак гласът й остана мек. Не, не се шегувам, отвърна Кристина. Рон, не ми изглеждаш изненадан. Бях по-добре подготвен за подобно новина, обясни Рон. Черните хълмове във Франция ли са? Попита Диана, опитвайки се да подреди всичко в ума си. Лайан се засмя, чувайки въпроса й. Джеймс обичаше Франция, обяви майка му. Имаше много приятели там. Леле Хариет се пресегна и хвана ръката на Кристина. Мила моя, прости ми, че се засмях. Сигурно мислиш, че съм ужасно невъзпитана. Просто се изненадах. Моля те, не мисли, че мнението ми за теб се е променило. Кристина не беше разстроена от реакциите им, но осъзна, че според Леле Хариет е станало точно така тя се усмихна на милата жена. Моля те, дори не си помисли, че съм те сметнала за невъзпитана, Лелю Хариет. Истината е, че откакто съм тук, стигнах до заключението, че моят народ е много по-цивилизован от английския и съм много горда с това свое заключение. Джеймс винаги беше учтив с всички, които срещнеше. Обяви възрастната маркиза. Леля Хариет погали ръката на Кристина и се обърна към роднината си. Милисант, Промърмори тя, използвайки кръщелното име на възрастната маркиза. Ще престанеш ли, за Бога? Опитвам се да водя сериозен разговор с Кристина. Усмихната Леля Харият се обърна отново към Кристина. С нетърпение чакам да ми разкажеш за детството си, Кристина. Ще споделиш ли спомените си с мен? Бих се радвала. Отвърна Кристина. Сега ще те посъветвам да не споделяш това извън семейството. Чуждите хора няма да разберат. Обществото е пълно с повърхностни глупаци. Добави, кимайки енергично. Не искам да ставаш обект на злонамерени клюки. Имаше ли странни навици, докато живееше с... За Бога, Диана! Изръмжа Аян. Всичко е наред. Намеси се Кристина. Тя просто е любопитна. Нека вече сменим темата. Предложи Рон. Той се намръщи към Диана, но съсипа ефекта, като хвана ръката й. На Леле Хариет никак не й допадна странния начин, по който Диана гледаше към Кристина. Остата й стоеше отворена. Наивното момиче изглеждаше напълно очаровано. Загрижена за чувствата на Кристина, Леля Хариет реши да насочи вниманието на Диана в друга посока. Лан! Диана настоя да доведем с нас зле възпитаното котре, което й подари Рон. Вързала го е отзад, обясни Хариет. Диана се надяваше кучето да остане при вас, докато сме в Лондон. Нали така, Диана? Рон трябваше да побутне Диана, за да я накара да отговори. О, да! Ще е жестоко да я държим завързана в градската ни къща. Кристина, като беше малка, имаше ли кученце? Въобще имахте ли кучета в твоя град? Казва се село. Не град. Отговори Кристина, искайки и се Диана да не гледа толкова съсредоточено. Но имахте ли кучета? Настоя тя. Да, имахме кучета. Отвърна Кристина. Тя се обърна, намигна на съпруга си, когато почувства, че ръката му посяга за нейната и отново погледна към Диана. Но не ги смятахме за домашни любимци. Излага тя. И, разбира се, не се задържаха дълго време. Джеймс винаги е обичал животните. Имаше красиво петнисто куче, което нарече вярност. Неуместно име, ако питате мен, заяви Лайан. Съгласна ли си, Кристина? Попита той, намигайки в отговор. В този момент на вратата се появи Браун, който обяви, че сър Фентън Ричардс току-що е пристигнал. Кристина и Лайан веднага станаха от масата. Бих искал да пояздя с теб и Ричардс, подвикна Рон след лаян. Лайан погледна към Кристина, видя я, е, че кима и каза на Рон, че ще се радва на помощта му. Кристина бе прекусила стаята, когато Диана я повика. Кристина, защо кучетата не са се задържали? Тя смяташе да игнорира въпроса, докато не осъзна, че Диана няма да се откаже. Сестрата на Лайан я гледаше така, сякаш е пораснала нова глава или дори две глави. Какво се е случвало с кучетата? Изяждахме ги. Отвърна и Кристина, опитвайки се да не се засмее, докато изричаше лъжата. Леля Харият изпусна ветрилото си. Диана се задъха. Лайан дори не мигна, докато майка му не заяви високо. Джеймс никога не е ял кучето си. Той, О, Господи, какво казах току-що? Всички започнаха да се смеят. Дори възрастната маркиза се усмихна. Леко, но все пак беше усмивка. Кристина реши, че бе добро начало. Прегръдката на Лая ни показа, че и той мисли като нея. Диана, само се шегувам с теб. Не ядем домашните си любимци. Не е нужно да се тревожиш за котрето си. Няма да свърши като вечеря. Имаш думата ми. Тя никога не нарушава дадената дума. Зави Лаян на сестра си освен, разбира се, ако не огладне наистина много, добави той, преди да издърпа жена си навън от трапезарията. Ричардс бе крайно изнервен, когато Лайан и Кристина влязоха с бавна стъпка в библиотеката, усмихвайки се един на друг, сякаш нищо на този свят не ги интересуваше. Държанието им със сигурност бе свързано с мистериозното писмо, което му бяха изпратили миналия ден. Да разбирам ли, че проблемът ви вече е решен, Попита Ричардс вместо поздрав. Не, все още имаме нужда от помощта ти. Обяви Лайан и бързо стана сериозен. Много ли си уморен, Ричардс? Смяташ ли, че ще издържиш на още една езда? Докъде? Добившето имение на граф Актън. Отвърна Лайан. Намира се на поне 4 часа езда, нали? От Лондон? Да. Напомни му Лайан. От тук само на два. Кой живее там? Никой. Разпитах и разбрах, че къщата е заключена. Ричард се обърна към Кристина. Бих се радвал на чаша чай, мила моя. Гърлото ми е пресъхнало, добави той. Излязох още призори и нямах време да закуся. Ще се погрижа прислугата да ви приготви закуска, каза Кристина. Имате нужда от сила за задачата, която ни предстои, добави тя, преди забързано да напусне библиотеката. Ричард затвори вратата след нея и се обърна към Лайан. Нарочно отпратих жена ти, за да мога да говоря на саме с теб. Нямам никакви тайни от Кристина. Отвърна Лайан. Не ме разбра, каза Ричардс. Нямам намерение да ти казвам тайна. Но жена ти ще се разстрои. Може би ще искаш да изчакаме, след като се върнем от мистериозното пътуване. Барон Сталински се върна. Пристигна вчера. Иска веднага да дойде, за да се срещне с дъщеря си. Когато научих за намерението му, го спрях, Казвайки му, че посещавате твои роднини на север. Казах му, че ще се върнете в Лондон в други ден. Надявам се, че съм поступил правилно, Лаян. Само това успях да измисля на момента. Добре си се сетил, отвърна лайан. Къде е отседнал барона? При портер. В сряда вечерта ще организират бал в негова чест. Барона очаква там да види дъщеря си. Лаян въздъхна. Не можем да го отлагаме, промърмори той. Кристина още ли вярва, че баща и ще се опита да я убие? Тя планира да го подмами да опита. Каза Лайан. Кога смяташ да ми обясниш какво се случва? Поиска да узнае Ричардс. Докато пътуваме към имението на Актън. Обеща Лайан. Рон идва с нас. Би трябвало да се справим бързо, след като ще сме и тримата. Добави той. Каква е задачата ни? Ще изкопаем едни рози. Лайон, Ричардс и Ерон не се върнаха в Лайон от късния следобед. Настроението им бе лошо, както и вида им. Кристина тък му минаваше през задната част на къщата, когато се появи триото мокри мъже. Срещнаха се в коридора. Лайон бе мокър до кости. Като видя, че и Кристина е в същото състояние, той се намръщи недоволно. Дъждовна вода капеше от косата й. Приличаш на отдавена котка, заяви Лайън. Той се бореше да свали под гизналото си пълто и през цялото време гледаше към жена си. Винено червената й рокля бе неприлично прилепнала по тялото й. Мокри кичури коса падаха над очите й. Ричард Сирон и Рон бяха поведени нагоре, към стаите си от Браун, докато Лайан блокираше гледката им към жена си. Когато приятелите му изчезнаха на горният етаж, Лайан се изправи пред съпругата си. «Какво за Бога Правеше отвън? Не е нужно да ми крещиш, кресна Кристина!» Намери ли? Имаш ли някаква проклета представа колко много рози има там? Не, кресна той, щом тя поклати глава. Дядо ти явно е имал мания по розите. Имаше хиляди. О, небеса! Проплака Кристина. Значи не сте успели. Казах ти, че трябва да дойда с теб. Можех да помогна. Кристина, крещиш ми, обяви Лаен. Намерих котията. Може да се успокоиш. Не ти крещя, каза Кристина. Тя повдигна мокрите кичури коса и ги отметна през рамо. Мога да бъда много симпатизираща на трудностите, които си срещнал. Изгубих проклетото куче. Какво? Изгубих проклетото куче. Повтори Кристина, насилвайки се да се успокои. Изглежда и двамата сме имали доста жалък ден. Целуни ме, Лайан. И след това, моля те, облечи си отново пълтото. Трябва да ми помогнеш да намерим кучето на Диана. Луда ли си? Няма да изляза вън на този дъжд, и това е последната ми дума. Кристина хвана ризата му и го целуна силно преди да се обърне и да тръгне към входната врата. Трябва да намеря кучето. Диана е горе и отчаяно се опитва да повярва, че не съм изяла глупавото животно. Промърмори тя. Смеха на лаяня спря. Тя се обърна за да го погледне. Скъпа, сестра ми не може наистина да вярва, че би направила подобно нещо. Не трябваше да се шегувам така, призна Кристина. Това, което и казах, бе само шега. Не мислех, че наистина ще ми повярва. Аз съм последният човек, когато са видели скотрето. Чух я да го казва няколко пъти на Леля Харият. Лайан, аз просто исках да пусна животинчето да потича. Горкото маниче изглеждаше толкова нещастно, вързано така. Но то видя заек и хукна след него, а аз го търся цял ден. Рон слезе надолу по стълбите. Тихото му проклятие привлече вниманието на Кристина. Без да каже и дума на някой от двамата, Рон отвори вратата и излезе навън. Можеха да го чуят как вика кучето. «Виждаш ли? Рон ще ни помага да търсим кучето», каза Кристина. «Налага му се», каза Лайон на жена си. «Иска Диана да е щастлива. А единствената причина, поради която ще се съглася с искането ти, е за да направя теб щастлива. Разбра ли сега?» Промърмори той, преди да излезе през входната врата. Кристина не се разсмя, докато той не се отдалечи достатъчно, че да не може да я чуе, защото ако го стореше, раздразнението му щеше да премине в истински гняв. Мъжът й откри недисциплинираното котре час по-късно. Кучето се бе скрило зад конюшните. Щом Лайан се изсуши и стопли, настроението му се оправи. След една изненадващо приятна вечеря, той. А Рон и Ричард се оттеглиха в библиотеката, за да споделят бутилка Бренди. Кристина бе благодарна, че я оставиха насаме. Не се чувстваше много добре. Не бе успяла да задържи обилната вечеря, която току-що бе погълнала и стомаха и все още бе разстроен. Лайан се качи горе около полунощ. Кристина се бе свила в средата на леглото и го чакаше. Мислех, че вече спиш, каза Лайан и започна да сваля дрехите си. Кристина му се усмихна. И да пропусна как красивият ми съпруг се съблича. Никога. Лайн, не мисля, че някога ще се уморя да те гледам. По арогантната му усмивка тя заключи, че е харесал похвалата й. Ще ти покажа нещо много по-красиво. Пошегува се с нея лаян. Той отиде до камината и взе котията, поставена в средата на полицата над огнището, отнасяйки я до леглото. Смених котията на бижутата. По-солидна е, добави той. Кристина изчака Лайан да седне на леглото до нея, преди да отвори котията. Малко парче плат покриваше камъните. Тя се колебаеше дали да го махне и да погледне бижутата. Лайан не разбираше резервираността й. Той взе плата, развърза го и изсипа безценните бижута. Те бяха с цветовете на дъгата сапфири, рубини и диаманти. Бяха 20 на брой и струваха толкова много, че биха държали. И най-лакомият мъж сит за страшно дълго време. Лаян се подразни, тъй като Кристина не показваше никаква реакция. Скъпа, имаш ли някаква представа колко са скъпи тези бижута? О, да, знам, лаян. прошепна Кристина. Цената им е живота на майка ми. Моля те, махни ги от тук. Не искам да ги виждам. Мисля, че са ужасно грозни. Лайан я е целуна, преди да изпълни желанието й. Когато се върна в леглото им, я притисна в обятията си. Бе възнамерявал да й каже, че барон Сталински е в Лондон, но реши, че утре ще е по-подходящо да й съобщи неприятната вест. Той знаеше, че Кристина смяташе, че имат повече време, за да подготви плана си. Рожденият й ден бе преди две седмици, и тя бе решила, че барона има други задачи, които го държат далеч от Англия. Лайан духна свещите и затвори очи. Не можеше да си спомни кога за последно бе толкова изтощен. Тък му се канеше да заспи, когато усети, че Кристина го побутва. Лан, ще ми обещаеш ли нещо? Всичко, любима. Никога не ми подарявай бижута. Той въздъхна заради нелепата и молба. Обещавам. Благодаря ти, Лан. Кристина. Да. Обещай ми, че винаги ще ме обичаш. Обещавам. Той долови веселието в гласа и, и неочаквано осъзна, че не е чак толкова изморен. Кажи ми, че ме обичаш. Заповяда той. Моят Лайан Обичам те и ще продължа да те обичам завинаги. Един мъж не може да иска повече, заяви Лайан, като я завъртя, така че да се озове лице в лице с него. Смяташе да се люби бавно и сладко с жена си, но в крайна сметка беше бурно, необуздано и напълно задоволяващо единение. Завивките и възглавниците бяха на пода. Кристина заспа, покрита само от тялото на Лайан. Той бе толкова доволен, че все още не искаше да заспива. Искаше да запечата момента в съзнанието си, защото инстинктите му нашепваха, че тази нощ е за тишия пред буря. Глава 17. Дневникът на Джесика. 20 май 1796. Прости ми, че не съм писала в дневника от толкова много време. Бях спокойна и не исках да си спомням за миналото. Но сега се готвим да напуснем безопасното си обежище. Няма да мога да говоря с теб чрез този дневник още дълги месеци, докато не намеря място, където двете да се установим. Планът ми е да се включа в друг керван с вагони. На запад има много новодошли. Долината под нас е единственият път, през който керваните могат да стигнат до планината. Със сигурност някой ще ни съжали и ще ни помогне. Фантазия ли е да вярвам, че двете степ можем да оцелеем? Ще завърша тази страница с една молба – Кристина ще те помоля, мило дете, ако оцелееш и един ден, вземеш този дневник в ръце, спомняй си с добро за мен. И помни, Кристина, никога не забравяй колко много те обичам. Бе дошъл момента да се изправи пред чакала. Кристина бе притеснена, но не толкова колкото съпруга й. Изражението на Лайан бе мрачно. Пътуването им от лондонският им дом до дома на Портър измина в тишина. Когато стигнаха до крайната си цел, Лайън не изглеждаше склонен да пусне Кристина да слезе от каретата. Скъпа, сигурна ли си, че всичко е наред? Кристина се усмихна на мъжа си. Добре съм наистина. Господи, иска ми се да имаше начин да те държа настрани от това. Прошепна той. Изглеждаш ми бледа. Би трябвало да ми направиш комплимент за новата рокля, Лайън. Ти избра плата, помниш ли? Попита тя, отваряйки вратата на каретата. Вече ти казах колко си красива, промърмори Лайн. Той най-после слезе от каретата и помогна на жена си. Помисли си, че наистина е невероятно красива. Кадифената рокля в кралско синьо бе със скромно изрязано деколте. Косата й бе подредена в изящна фризура и прихваната с тънка синя панделка. Кристина посегна и изтупа прашинки от сакото на Лайан. «Ти също си много красив», каза му тя. Лайан поклати глава, нагласяйки синьото на метало на раменете й. Правиш го умишлено. Спри да се опитваш да успокоиш тревогата ми. Не се получава. Обичаш ли да се тревожиш, съпруже? Попита тя. Лайан не й отговори. Дай ми отново обещанието си. Заповяда и той. Няма да се отдалечавам от теб. Повтори тя обещанието си, което му даде вече дози на пъти. Без значение какво ще се случи, ще стоя плътно до теб. Лайан кимна. Той хвана ръката й и я поведе по стълбището. Наистина не си изплашена, нали, любима? Малко. Прошепна тя. Ричард сме увери, че правосъдието в Англия е равнопоставено на това на Дакота. Най-добре да е прав, Лайан. Или ние ще вземем нещата в свои ръце. Гласа и стана твърд. Почукай на вратата, съпруже. Нека да свършваме с това. Ричард ги чакаше в лаето. Кристина бе изненадана от ентусиазма му. Лайан също вече не изглеждаше мрачен. Той се държеше така, Сякаш отдавна не е виждал старият си приятел, тъй като искаха всички да помислят точно това. След като поздравиха домакина си, Едър мъж с сурово изражение, Кристина попита дали барон Сталински е в гостната. Не мога да си представя колко нетърпелива сте да се срещнете с баща си, обяви Портер развълнувано. Все още е горе, но със сигурност ще се присъедини към нас много скоро. Погрижих се списъка с гостите да е възможно най къс мила моя. За да имате време да се видите на спокойствие с баща си. Със сигурност има много какво да си кажете. Лейн махна на металото на Кристина, подаде го на слугата, чакащ зад тях, и каза на Портер, че с жена му ще изчакат барона в гостната. Когато хвана ръката й, тя бе ледено студена. Лайн можеше да я почувства как трепери. Усмивката не слезе от лицето му, но желанието да отведе Кристина от дома и да се върне, за да се изправи сам лице в лице с баща й, едва не надви волята му. Дакота имаха много по-правилен начин за решаване на проблемите, реши Лайан. По думи на Кристина, само една неправилна дума бе достатъчно за да се отправи предизвикателство. Това, което следваше, бе битка до смърт и справедливостта възтържествува. Този подход може да беше варварски, но на Лайан му допадна изключително много. В гостната имаше само 18 души. Лайан ги преброи, докато Кристина провеждаше дълъг разговор с домакинята им. Докато жена му стоеше плътно до него, той не обръщаше особено внимание на разговора им. Ричард се приближи към тях и Лайан се опита да слуша съветите на приятеля си относно напоителните канали. Когато домакинята им ги остави, Кристина се обърна към Ричардс. Наясно ли сте, че преди домакинът ни е работил за правителството, също като вас? Да, тя го изчака да каже нещо друго, и му показа раздразнението си, тъй като той не каза нищо повече. Лан, госпожа Портер подкрепя мнението на мъжа си, но спомена нещо, което ми направи впечатление. Кое е то, любима? Попита Лайан. Той обви ръка около раменете й и я притисна към себе си. Тя е клюкарка. Започна Кристина. Когато видяла начина, по който Ричард те поздравява, тя ми се похвали, че мъжът ти също е бил толкова почитан на младини. Попитах я дали се е оттеглил, а тя ми обясни, че не знае всички факти, но при последната му задача нещата са се провалили. Заяви, че мъжът ти се е бил захванал с проект, който причинил дискомфорт на негов приятел. Тя използва точно тази дума. Дискомфорт. Дискомфорт. Не разбирам. А ти, Ричардс? Попита Лайон. Ричардс погледна Кристина. Би се справила доста добре, ако работеше за нас. За нула време разбра това, което на мен ми отне часове проучване. Лайан, можеш ли да познаеш името на приятеля на Портер? Сталински, отговори и Лайан. Портер не е бил виновен за грешките Кристина. Единствената му грешка е било приятелството му с барона. Вярвал му е. Всъщност, все още му вярва. Баронът е гост в дума му. Не го забравяйте. Когато най-после се запознаете с барона, ще видите колко е лесно да му повярва човек. По английските стандарти, вероятно, отвърна Кристина но не и по моите. Външността и маниерите често покриват като плащ черната душа. Все още ли не сте сигурен, че аз и Лайан сме прави за барона? Напротив, сигурен съм, че сте прави. Съдът обаче може да не го види по нашия начин и по тази причина ние заобикаляме собствената си съдебна система. Има хора, които вярват, че майка ти е била луда. Смятат, че майка ти си е измислила. Измислила ли си е белега, който е направила надясното око на барона, когато се е опитал да я убие. Измислила ли си е, че той е прерязал гърлата на приятелите й? Измислила ли си е, че е откраднала бижутата и ги е заровила в лехата с розите? Видя камъните, Ричардс. И ти ли си си ги измислил? Ричардс се усмихна на Кристина. Наистина трябва да работиш за мен. Отвърна на предизвикателството и той. Сега относно аргументите ти. Първо, баронът може да намери хора, които да свидетелстват, че има друга причина за белега му. Второ, Джесика е била единствената, която е видяла убийството на съпрузите. Съдейки по написаното в дневника и никой нищо не е видял. Ще бъде невъзможно да издирим хората, които са били там, за да ги разпитаме за смъртта на двойката. Имаме само дневника на Джесика, който да ни покаже какво се е случило. Според нашата съдебна система това няма да е достатъчно. Трето, Бижутата са неоспорим факт, но... Добави той шепнешком. Имаме само думите на Джесика, че съпругът е получил по непочтен начин камъните. Но той е крал. Не го забравяйте. Бижутата може да са част от съкровището му. Остана ни само фактът, че е бил безжалостен диктатор, а това ще има малка тежест в съда. Баронът просто ще води свидетел след свидетел, които ще дадат показания за добротата му. Ще признае греховете си пред мен. Прошепна Кристина. А съпругът ти и аз ще направим така, че справедливостта да възтържествува, без значение дали баща ти ще признае или не. Кристина, баща ти току-що влезе в стаята. Лайан каза това с широка усмивка, но прегръдката около жена му се стегна. Моментът беше настъпил и тя усети свеж прилив на гняв. Кристина се насили да се усмихне, обръщайки гръб на съпруга си и тръгвайки към мъжа, застанал в средата на входа. В мига, щом го погледна, разбра посланието на позата му. Барон Сталински бе мъж, който изискваше внимание. Беше остарял красиво. Косата му не бе бяла, а леко посребряла. Годините не бяха извили раменете му надолу, прегърбвайки го, нито бяха заоблили корема му. Не, той все още беше висок, слаб и царствен. Цветът на очите му бе това, което най-много привличаше вниманието. Те бяха пронизващо сини. Кристина бе разочарована, че си приличаха толкова много. Баронът ти се усмихваше. Очите му бяха изпълнени с непролети, сълзи, и със сигурност всички в стаята можеха да видят тръпчинката на лявата му буза. Кристина впи поглед в белега под ясното му око. Тя спря на метър от него и направи официален реверанс. И през цялото време се молеше гласа и да не я предаде. Знаеше, че трябва да му позволи да я прегърне. Мисълта накара кожата и да настръхне. Всички гости в стаята бяха насочили погледи към тях. Тя не откъсна поглед от чакала нито за миг, защото щеше да й прилуше, като види усмихнатите лица на хората, смятащи, че тази семейна среща е сладка и емоционална. На Кристина и се стори като цяла вечност, докато двамата стояха и само гледаха един към друг, без да проговорят. Тя можеше да почувства Лайан до себе си и щом той хвана ръката й, Кристина успя да възстанови спокойствието си. Помисли си, че Лайан се опитва да й даде силата си. Добър вечер, татко! Много съм щастлива най-после да те срещна. Едва тогава барона явно успя да се отърси от унеса си. Той се пресегна и хвана Кристина за раменете. Извън себе си от радост съм да се срещна с теб, Кристина. Дори не мога да се сетя какво да ти кажа. Толкова много пропилени години. Прошепна той. Една сълза се спусна по бузата му. Кристина пусна ръката на Лайан и се пресегна да я изтрие. Докосването й бе видяно от всички и от тълпата се понесе колективна доволна въздишка. Тогава тя му позволи да я прегърне. Мислих, че си мъртва дъщеря, Призна той. Знаеш ли колко съм щастлив, че отново си при мен, детето ми? Кристина продължи да се усмихва. Усилието предизвика болка в корема й. Тя бавно се отдръпна от баща си и отново застана до Лайан. Сега съм омъжена жена, татко. Обяви тя. После бързо представи Лайан и се помоли той да поеме разговора поне за минута-две. Имаше нужда да си поеме дъх. Не можете да си представите изненадата ни, когато научихме, че все още сте жив. Бароне, намеси се Лайан. Гласът му бе ентусиазиран като на зелен хлапак. Той наистина се зае да поддържа разговора, докато останалите гости, водени от семейство Портер, не се приближиха за да ги поздравят. Кристина успя да изиграе добре ролята си. Тя се усмихваше и се смееше където бе удачно. Успяваше да понесе всичко. Само защото Лайан стоеше плътно до нея. Измина час, а след това още един, преди Кристина и Лайан да успеят да останат насаме с Сталински. Татко, как получи този белек по си? Попита Кристина, преструвайки се на бегло заинтересована. Инцидент от детството. Отвърна барона с усмивка. Паднах от коня си. Има ли сте късмет? Намеси се Лайан. Можело е да изгубите окото си. Баронът кимна. Аз и мислех същото за твоя белек, Лайан. Какво се е случило? Бой в кръчма, каза Лайан. Първото ми сбиване. Добави той ухилено. Една лъжа за друга, помисли си Кристина. Лайан стисна леко рамото й. Тя разпозна сигнала. Татко има толкова много въпроси, които искам да ти задам и съм сигурна, че ти също имаш. Графикът ти позволява ли да обядваш утре с нас? С радост, дъще! отвърна барона. Дъще! Колко прекрасна дума! Дълго ли ще останете в Лондон, бароне? поинтересува се Лайан. Нямам други планове, отвърна барона. Много се радвам да го чуя, каза Кристина. Постара се гласът и да прозвучи ентусиазирано. Вече изпратих вест до доведения ми баща. Когато получи съобщението ми и се върне от Шотландия, трябва да седнете двамата и да успокоиш страховете му. Доведен баща, удиви се барона. Графинята не ми спомена нищо за доведен баща Кристина. Тя ме накара да вярвам. Барона прочисти гърлото си преди да продължи. Беше една много странна история, за която разбрах, че е лъжа в мига, в който те видях – защото тя казваше, че ти, кажи ми за доведеният си баща. От какво се бои мъжът и защо? Татко, първо трябва да задоволиш любопитството ми, каза Кристина. В гласа й се долавяха весели нотки. Какво ти е казала онази ужасна стара жена за мен? Да, въздъхна барона. Тя е ужасна жена. Думите му прозвучаха разсеяно. Да не би да се изчерви, татко, попита тя. Боя се, че да, дъще. Да Виждаш ли? току-що осъзнах колко лековерен съм бил, тъй като повярвах, че историята е истина. Разпалихте и моето любопитство, каза Лайън. Графинята е много едосана на Кристина. Тя беше против брака ни заради наследството на жена ми. Графинята явно е смятала, че тя ще контролира парите на Кристина, обясни Лайън. Сега кажете ни каква измислица ви е разказала. Разигравала ме е като глупак. Отвърна барона, клатейки глава. Каза ми, че Кристина е била отгледана от диваци. Диваци ли? Объркано попита Кристина. Индианци от Америка, обясни барона. Кристина и Лаян се спогледаха. След това едновременно се обърнаха към барона и избухнаха в смях. Барона също се засмя. Наистина съм бил наивен да повярвам на тази история, заяви той, докато се кикотеше. Но получих вест от колониите преди много години че Джесика е заминала с новороденото си момиченце към дивите земи и че пътувала с керван от вагони. Но тя го е направила. Потвърди Кристина. Така срещнала Теренс Макфинли. Той станал нейн защитник. Теренс. Добави тя с мека усмивка. Не знаел, че майка ми все още е омъжена. Казала му, че си мъртъв. Умът на майка ми не беше много силен. Кристина направи лека пауза, вътрешно разярена, че барона Кима, съгласявайки се. Теренс беше добър мъж. Той ми разказа за нея. Но какво имаше предвид, като каза, че трябва да успокоя страховете на доведения ти баща? О, нищо особено, каза Кристина. Джесика е умряла, когато съм била още бебе. Продължи тя. Теренс ме отгледа. В един от съзнателните моменти на майка ми, тя го накарала да обещае, че ще се грижи за мен и когато порасна, ще ме върне в Англия. Как е умряла? Попита барона. Гласът му бе тих и пълен с емоция. В очите му отново блеснаха сълзи. Обичах майка ти. Виня себе си за смъртта й. Трябваше да разпознае знаците за състоянието й. Знаци ли? Попита Кристина. За лудостта Обясни той. Плашеше се от всичко. Когато осъзна, че чака дете, мисля, че това е избута до ръба на лудостта. Тя избяга от мен. Тръгнали след нея, татко. Не веднага, призна барона. Имах неотложни бизнес дела. Все пак управлявах кралство. Три седмици по-късно абдикирах и се върнах в Англия. Очаквах да намеря жена си в дома на баща й. Когато стигнах до дома на граф Актън, разбрах, че Джесика отново е избягала. Беше се отправила към колониите. Аз, разбира се, реших, че се е запътила към дома на сестра си в Бостън и изпратих кораб след нея. Мама умря от треска, каза Кристина. Надявам се, че не е страдала, отбеляза барона. Сигурно е било ужасно за вас да търсите жената, която сте обичал, заяви Лайан. Да, беше тежко, съгласи се барона, но миналото е зад нас, Кристина. С радост ще поговоря с Теренс. Колко дълго е останал с майка ти преди тя да умре? Поинтересува се той. Не съм много сигурна, каза Кристина. Една нощ, когато керванът спрял да нощува в подножието на черните хълмове, Джесика била събудена от крадец, каза Кристина. Двойката, с която споделяла вагона, била убита от злодея. Джесика решила, че това си бил ти, татко, който я преследваш. Кристина спря, за да поклати глава. Взела ме и избягала в хълмовете. Макфин ли я видял да бяга? Разбира се, тръгнал след нея, тъй като я е обичал силно. Ще бъда напълно откровена с теб, татко. Не разбирам как Теренс е можел да обича майка ми. От това, което ми разказа за нея, стигнах до заключението, че просто я е съжалявал. Макфин ли ми звучи като честен мъж? Каза барона. С радост ще се срещна с него, за да му благодаря. Поне е направил по-леки последните часове на Джесика, нали? Кристина Кимна. Да, но не мисля, че тя наистина е знаела, че той е с нея. Теренс ми каза, че през повечето време е трябвало да ме защитава от нея. Била толкова обезумяла, че не помнела, че има дете. Постоянно говорела за греха, който извадила от някаква стена. Тя отново спря, наблюдавайки реакцията му. Баронът изглеждаше объркан. След една дълга минута той каза. Това няма никакъв смисъл. Как така е извадила грях от стена? И за Теренс нямаше никакъв смисъл. Каза ми, че се опитвал да разпита майка ми. Но тя постоянно казвала, че взела греха и го заровила. Трагичен край. «Не мислиш ли? Нека повече не говорим за това», предложи Лайан. «Тази среща трябва да е щастливо събитие», добави той. «Да, съпруже, прав си, татко, трябва да ми разкажеш всичко за изминалите години, къде си бил. Чакай», заяви барона Остро. Намига обаче коти тона си и дари Кристина с усмивка. «Все още не съм задоволил любопитството си», обясни той. «Случайно майка ти да е казала на Теренс, къде е заровила този грях?» «Под кървавите рози в дума на баща й», отговори Кристина, свивайки рамене. «Кървави рози, горката жена, моля се за душата и всяка нощ и се надявам да е намерила мир. Аз също се моля за моята Джесика», каза барона. Терънс успял да види мъжа, който се промъкнал през вагона на Джесика. Лайан изрече лъжата и зачака реакцията на мъжа. Тя не закъсня. Искаш да кажеш крадецът? Попита барона. Дори окото му не мигна. Кристина бе леко разочарована, че той не се издаде. Да, каза тя. Той се вини, защото е решил, че мъжа е един от пазачите. Терънс се присъединил по-късно към Кервана и не познавал още всички мъже. Кълне се, че никога няма да забрави лицето на мъжа. Благодарение на дневника на Джесика, Кристина можеше да опише дрехите, които е носил крадеца. И все още нямаше никаква ответна реакция от барона. Макар да знаеше, че майка ми е луда, той все още има едно на ум, че този мъж може да си ти. Ето защо бих искала да се срещнеш с него и да го успокоиш. Утре двамата може да продължите, каза Лайан. Можеше да почувства как Кристина трепери и знаеше, че трябва да я отдалечи от барона, възможно най-скоро. Господи, колко горд беше с нея! Тази вечер бе изиграла ролята си блестящо. Беше се изправила пред чакала, без да покаже страх. «Ще отидем ли да вземем нещо освежаващо?» – предложи Лайон. «Да!» – съгласи се барона. Кристина, придружена от съпруга и баща си, влезе в трапезарията. Тя седна между двама им на дългата маса, отпивайки от чашата си пунш. Не искаше да яде нищо, но баща я наблюдаваше отблизо. Затова тя се насили да преглътне храната, която Лайан бе поставил пред нея. «Къде получи образованието си, Кристина? Маниерите ти са безукорни», обяви баронът. «Не мога да повярвам, че Теренс Макфин ли те е научил на това», добави шеговито. «Благодаря за комплимента», отвърна Кристина. Тя се усмихваше на баща си, но пръстите на лявата и ръка се бе впили в бедрото на Лаян под масата. Макфинли и близкият му приятел Деванрол се грижиха за мен, докато не навърших 7 години. Тогава ме изпратиха в манастир в Южна Франция. Сестрите ме учиха на маниери. Добави тя. «Значи наистина Деванрол съществува», каза барона. Графинята ми каза, че бил мисионер, който живял степ в селото на индианците. Бил е мисионер за кратко – беше много добър учител. Докато бях в Бостън, Деван Роу често идваше в дума на леля ми, за да ме посещава. Графинята не го харесва. Дори не бих се очудила, той да е казал на леля ми, че съм била отгледана от диваци, само за да я провокира. Добави Кристина, смейки си. Да, не бих се очудила Деван Роу да и го е казал. Той има доста странно чувство за хумор. Лайън сложи ръка върху тази на Кристина. Ноктите й се бяха забили доста силно в бедрото му. Пръстите му се сплетоха с нейните и той я стисна окоръжително. Нямаше търпение да изведе Кристина от дома на Портър и все пак знаеше, че трябва да изчака, докато не бъде изречена и последната лъжа. Кристина не можеше повече да понася това представление. Татко, вълнението от тази вечер ме изтощи. Надявам се, че няма да си разочарован, ако си тръгна. Утре ще кажа на готвачката да приготви специален обяд. Само за нас тримата. Ще имаме цял следобед заедно. И разбира се, Макфинли ще е тук след два, най-много три дни. Тогава отново ще се видим. Най-рано след два дни, попита барона. Той изглеждаше доволен от новината. Да, отвърна Лайен, вместо Кристина. Терънс живее на границата, обясни той. Със сигурност вече е получил писмото на Кристина. Вероятно, дори в момента, докато говорим, той пътува към Лондон. Лайан Теренс не може да пътува през нощта, заяви му Кристина. Готов ли си да се прибираме от дома, съпруже? Ужасно изтощена съм, добави тя пърхайки смигли. Няколко минути по-късно те се сбогуваха. На Кристина и се наложи да изтърпи още една прегръдка от барона. Когато най-после се озоваха в каретата си, Лайан я сложи да седне в скута му. Той се канеше да й каже колко много я обича, колко смела е била, но каретата едва бе завила затъгала, когато Кристина скочи от скута му и го помоли веднага да спре каретата. Лайан не разбираше защо преди Кристина да започне да се дави. Той скрещя на кочияша да спре и отвори вратата точно на време. Лайан се почувства напълно безпомощен, докато държеше жена си за раменете. Тя повърна вечерята си, плачейки, без да успее да се спре между мъчителните спазми. Когато свърши, Лайан отново обвира цел около нея. Той я притискаше към себе си и шепнеше нежни любовни думи. Лайан не каза нищо за баща й. Кристина бе преминала през достатъчно мъчения за една вечер. Господ да я на помощ, щеше да има и още. Барон Сталински напуснал резиденцията на Портер няколко минути след зазоряване. Лайан научи за тръгването му 15 минути по-късно. Ричардс бе поставил къщата на Портер под наблюдение. Защото и той, като Лайан, бе убеден, че баронът няма да губи време и ще хукне към имението на граф Актън, за да изрови съкровището си. Кристина бе представила лъжите си убедително. Лайан се гордееше с нея, макар че се надяваше, че това повече няма да се случи и Кристина повече никога няма да е принудена да лъже. Барон Сталински бе много добър в смъртоносната си игра. Нито Кристина, нито Лайан бяха забелязали промяна в изражението му, когато отново бяха споменали Макфинли. А когато Кристина каза, че Макфинли е видял лицето на мъжа, убил приятелите на Джесика, барона дори не мигна. Разбира се, Макфинли не съществуваше, но спокойствието и честността в гласа на Кристина, докато разказваше историята, явно бяха убедили барона. Той напълно бе повярвал на историята до такава степен, че спукването на зората бе хукнал да търси съкровището. На сутринта, след срещата им, Лайан изпрати бележка на барона с молба да отложат обяда си за след три дни, тъй като Кристина не се чувствала добре. Баронът бе върнал писмо по пратеника на Лайан, заявявайки, че се надява дъщеря му да се оправи скоро и че с радост ще изчака няколко дни. Същата вечер Ричардс изпрати вест на Лайан, съобщавайки му, че барона си е купил билет за кораб, който ще пътува за Западните Индии. Корабът щеше да отплава след два дни. Сталински нямаше никакво намерение отново да види дъщеря си. «Толкова за бащината любов», помисли си Лайан. Маркизът побърза да се облече в тъмни дрехи. Изчака до възможно последната минута, за да събуди Кристина. Когато не можеше да се забави нито минута повече, той се наведе над леглото, въздъхна неохотно и побутна жена си, за да я събуди. Скъпа, събуди се и ме целуни за довиждане. Трябва да тръгвам, прошепна той, целувайки нежно челото й. Кристина се събуди стреснато. Трябва да ме изчакаш, заяви тя с дрезгав от глас. Скочи от леглото, но само след миг падна отново на него замаяна. Отново и се гадеше и неприятното усещане я е заля като вълна можеше да почувства жлъчката в стомаха си. О, Господи, отново ми призля, Лайан. Сви се на една страна, скъпа. С нощи ти помогна, напомни Лайан. Гласът му бе изпълнен със симпатия. Поеми си дълбоко дъх. Инструктира я той, разтривайки раменете й. Вече съм по-добре. Прошепна Кристина няколко минути по-късно. Лайан седна на края на леглото. Именно. Какво именно? Попита Кристина. Тя не посмя да повиши гласа си, страхувайки се, че усилието ще накара гаденето да се завърне. Именно за това оставаш тук, Кристина, обяви Лайан. Виждайки баща си, ти се поболя. Два дни след пристигането му не си спряла да повръщаш. Глупавото легло е виновно, че ми е зле. Излага тя. Лайан погледна раздразнено към тавана. Каза ми, че дървените летви са направили матрака по-удобен. Напомни и той и няма да ходиш никъде, любима, освен в леглото. Обеща ми, че ще дойда с теб. Проплака тя. Излагах. Лан, аз ти се доверих. Лайан се усмихна на начина, по който жена му му съобщи признанието си. Гласът ти бе доста силен. Все още ми вярваш, жено. Ще изкопча признанията му. Обещавам ти. Разстроения ми стомах е само извинение. Нали, Лайан? Никога не си смятал да ме вземеш. Това е истината, нали? Да, призна той. Нямаше да те пусна да дойдеш. Гласът му стана твърд, когато заяви. Мислиш ли, че някога бих те поставил в подобна опасност? Кристина, ако нещо се случи с теб, животът ми ще свърши. Ти си по-добрата половина от мен, скъпа. Кристина се обърна към него, за да му покаже смръщеното си изражение. Лайно съзна, че милите думи няма да я вразумят, затова реши да пробва друга тактика. Войните на Дакота взимат ли жените си със себе си, когато отиват да се бият? Черния вълк взима ли със себе си Мери? Да. Сега ме лъжеш, заяви Лайан. Той се намръщи, показвайки недоволството си. Кристина се усмихна. Ако някой беше сторил зло на семейството на Мери, черния вълк, щеше да я вземе със себе си, за да може тя да види справедливостта да възтържествува съпруже. Лайан дадох обещание на баща си и майка си на черния вълки Мери, Кристина Кимна. Тя се изправи бавно от леглото и с удоволствие установи, че стомахът и не се възпротиви на движението. Игнорирайки протеста на Лайан, тя стъпи на пода и се изправи. Подяволите, Кристина, сега си моя жена. Обеща, че ще станеш моя в мига, в който се венчахме. Принадлежиш ми, нали? Предизвикателството в гласа му не можеше да бъде игнорирано. Започваш да звучиш много повече като воин и това не ми харесва, промърмори тя. Искам да те помоля поне да ми донесеш чаша чай, преди да тръгнеш. Поне това можеш да направиш за мен, добави тя. Лайан се усмихна, смятайки, че е победил. Ще се поправя, обяви той. Кристина го изчака да излезе от стаята. Облече се за рекордно кратко време, поймайки си дълбоко дъх, за да контролира стомаха си. Когато Лайан се върна в спалнята, той откри Кристина облечена в черен костюм за езда той изрече тихо едно проклятие и въздъхна примирено. Трябва да го направя заради Джесика, Лайън. Моля те, разбери. Лайън кимна. Изражението му бе мрачно. Ще правиш ли точно каквото ти кажа, когато ти кажа? Попита той. Да, обещай ми. Обещавам. Подяволите. Тя игнорира ругътнята му. Взимам ножа си със себе си. Под възглавницата ми е. Каза тя и се върна до леглото. Знам къде е. Сухо заяви Лайан. Наистина ми се иска да не настояваше да спиш с него. Масата е достатъчно близо. Ще помисля върху предложението ти. Отвърна Кристина. Сега ти трябва да ми дадеш думата си, Лайан. Аз няма да поемам никакви рискове. Ти също, нали? Не му обръщай гръб нито за секунда. Освен това не оставяй съдбата си в ръцете на Ричардс. Доверявам му се, но повече доверие имам в твоите инстинкти. Тя щеше да продължи с списъка си с изисквания, ако Лайан не я бе прегърнал и целунал. Обичам те, Кристина. И аз те обичам, Лайан. Ето, ти носи това. Пасва ти, тъй като е изработено от войн, когато обичам. Брат ми ще иска да го вземеш. Лайан взе оръжието и го пъхна в бутуша си. Кристина кимна доволна и тръгна към вратата. Лайан, извика тя през рамо. Какво пък сега? Промърмори той трябва да го накараме да каже думите. Ще го накараме, Кристина. Ще го накараме. Ричардс го чакаше пред входната врата. Приятелите на Лайан бяха яхнали конете си и държаха юздите на жребеца му. Наложи им се да почакат няколко минути, докато доведат кон за Кристина. Лайан крачеше по пътеката, докато чакаше. «Имаме много време», – обяви Ричардс, виждайки мрачното изражение на Лайан. «Помни, дори да е взел хора със себе си, има стотици от тези проклети рози, които трябва да се изкопаят отново. Лайан се насили да се усмихне. Не мисля, че Сталински ще вземе някой със себе си, заяви той, помагайки на Кристина да яхне коня си. После с едно мощно движение се метна на гърба на своя жребец. Колко човека си изпратил там? Четирима от най-добрите ми мъже, отвърна Ричардс. Бенсън ги води. Баронът няма да заподозре, че са там, а те няма да се намесят докато той не тръгне да си ходи, добави той. Мила моя, сигурна ли си, че искаш да участваш? Сигурна съм. Ричардс хвърли дълъг поглед към Кристина и Кимна. Хайде, деца! Да свършваме с това. Капитана на кораба пърси чака пътниците си. Пътници ли? И аз реших да отида. Обещах на жена ти, че справедливостта ще възтържествува. Макар че, така да се каже, ще мина през задната врата и ще съм там, за да съм сигурен, че всичко ще стане както го искаме. Разбираш ли какво имам предвид? Лайън Ким нарязко. Да, аз не, заяви Кристина. Ще ти обясня по-късно, скъпа. Те не проговориха повече, докато часове по-късно не стигнаха до дестинацията си. След като слязоха от конете, Ричардс даде на Лайън плесенясалата котия, която бяха изровили от земята при последната си визита в именито Актън. Замених истинските камъни с имитация от стъкло. Изчакай да застана на позиция, преди да се конфронтираш с него. Лайан поклати глава. Подавайки котията на Кристина, той каза на Ричардс. Тя ще се изправи пред него. Един от мъжете на Ричард се приближи, за да отведе конете им. Той размени няколко думи с началника си, преди да отведе животните в гората зад тях. Беше прав, Лайан. Сталински е дошъл сам. Тогава те се разделиха. Ричард смина по главния път и заобиколи къщата от дясната и страна. Лаян и Кристина минаха отляво. Преди да завият зад ъгъла, той спря, отвори котията в ръцете на жена си и взе две парчета стъкло. От пръв поглед изглеждаха истински. Бяха достатъчно добре направени, че да заблудят барона, реши Лаян. Той искаше да го заблуди само за минута след това обясни на Кристина какво трябва да прави. Барон Сталински бе коленичил на земята с приведени рамене. Той си пеше ругътни, докато изтръгваше един голям храст от земята. Носеше черни ръкавици, с които да предпазва ръцете си и работеше с решителна бързина. До него лежеше плоска лопата. Търсиш ли нещо, татко? Баронът се обърна все още на колене, за да погледне Кристина. По челото и бузите му бе полепнала пръст сега не изглеждаше никако владян. Със сигурност приличаше на чакал. Изражението му напомняше на Кристина на ядосано животно, което показва зъбите си. Погледът му бе достатъчен да и прилушее и тя не би се изненадала, ако мъжът започнеше да ръмжи. Кристина се изправи сама пред баща си. Стоеше на около 7 метра от него. Бе привлякла пълното му внимание и когато си помисли, че той ще се хвърли напред към нея, тя вдигна котията и взе един от фалшивите камъни. Тя спокойно подхвърли едно от бижутата във въздуха. Тези ли търсиш, татко? Барон Сталински бавно се изправи на крака. Очите му се насочиха наляво от нея, после надясно. Тя реши да отговори на незададения му въпрос. Лайан, вярвам, че баща ми търси теб. Лайан се появи от сенките и застана до Кристина. Той взе котията от ръцете й и й махна да се отдалечи. Кристина бързо направи няколко крачки назад. Тази битка е между мен и теб, бароне. Битка? Аз съм възрастен мъж, Лайон. Битката няма да е равна. Освен това, нямам никаква разправия с теб или дъщеря ми. Тези бижута ми принадлежат, добави той, махвайки с ръка към котията. Джесика ги открадна от мен. В съда много лесно ще мога да докажа, че са мои. Лайън не откъсваше поглед от барона няма да прекараме нито ден в английския съд, бароне. Всъщност, веднага що му отговорите на един въпрос на Кристина и на няколко мои, ще сте свободен да си отидете. За вас ще е по-лесно. Няма да позволя жена ми да бъде забъркана в скандал. Излага той. Скандал? Не знам за какво говориш. Отвърна барона. Гласът му бе авторитетен. Един процес за убийство ще разстрои Кристина. Няма да позволя да бъда унижена по този начин, обясни Лайан, хвърлийки кърваво червен рубин през рамо. Ще ти отнеме цял ден да намериш всичките. Ако не се съгласите да отговорите на въпросите ми, бароне, ще изсипи останалите в потока отзад. Бързо ще се изгубят. Не, изкрещя баронът. Не осъзнаваш ли колко са скъпи? Държиш състояние в ръцете си. Гласът му бе увещаващ и алчен – Лайън забеляза как дясната ръка на барона бавно посяга зад гърба му. С невероятна бързина маркизът измъкна своя пистолет от пълтото си и стреля точно когато Сталински насочваше пистолета си към него. Куршумът цели ръката на барона. Пистолетът му падна на земята. Лайън пусна котията, измъкна ножа на Кристина от бутуша си и го опря в гърлото на барона, преди мъжът да е успял да изкрещи от болка. Кристина иска да кажеш истината. Знае, че Джесика не е била луда и иска да го чуе от теб. Инструктира го Лайан, притиснал ножа в гърлото му, преди да го бутне да падне назад. Той се изправи над плячката си и я зачака да погледне нагоре. След като отговориш на въпросите ми, може да вземеш безценните си камъни и да се махнеш от тук. Купил си билет за западните Индии, аз убедих капитана да тръгнете още днес. Той чака теб и прилива. Бароне. Очите на барона се присвиха. Той се вгледа в котията за миг. После се обърна към Лайан, прокарвайки език по долната си усна. Не съм длъжен да отговарям на въпросите ти. Всеки знае, че Джесика беше луда. Когато отида при властите. Лайан. Повика го Кристина. Не мисля, че схваща добре ситуацията. Тогава нека му помогна. Каза Лайан. Бароне, ако не ми кажеш каквото искам да знам, няма да отидеш никъде. Ще прережа гърлото ти. Подобаващ край, не мислиш ли, след всичките гърла, които ти си прерязал? За какво говориш? Попита барона объркано. Той притисна ранената си ръка към гърдите. Хайде, бароне! Знаете за какво говоря? Отвърна Лайан. През всичките тези години сте успели да се измъкнете от много убийства. Никога ли не сте искал да се похвалите с уменията си? разбира се, не сте можел до сега. Егото ви толкова незначително ли е, че да нямате нужда да споделите това, което никога не сте мислили, че ще разкажете? Сталински се престори, че се опитва да стане. Лайан го забеляза как бръкна в бутуша си и извади малък пистолет, такъв какъвто би носела някоя жена. Той се смееше срещу Лайан, докато насочваше оръжието напред. Лайан изрита пистолета от ръката му, след това замахна отново – Забивайки пета в раненото му рамо. Болезненият писък отекна и с околността. Това е последният ти шанс, бароне. Търпението ми се изчерпа. Той започна да подхвърля ножа от едната в другата си ръка. Джесика беше ли луда? Кристина, изкръщя барона. Как може да му позволяваш да ме тероризира така? Аз съм ти баща за Бога. Нямаш ли милост? Наистина ли искаш той да ми пререже гърлото? Не, татко заяви Кристина. Не искам да ти пререже гърлото. Бих предпочела да ти изтръгне сърцето, но мъжът ми има своите предпочитания, затова трябва да го оставя да стане по неговият начин. Баронът погледна към дъщеря си и се изправи. Очите му заблестяха и той започна да се смее. Не, Джесика не беше луда. Той отново се засмя и звукът накара Кристина да настръхне. Но вече е твърде късно да направиш каквото и да е лайон. Теренс Макфинли ще те разпознае като крадеца, промъкнал се в кервана, нали? Предизвика го Лайан. Омозаключенията ти са направо невероятни, изкиска се баронът. Да? Теренс е забелязал мен. Лайан побутна с бутуша си котията с бижута към Сталински. Един последен въпрос. Ти ли стоиш зад убийствата на Бризбейн? Очите на барона се разшириха. Как знаеш? Надхитри военният департамент, нали? Попита Лайан, опитвайки се гласа му да прозвучи впечатлено, а не отвратено. Нарочно ласкаеше суетата на барона, надявайки се, че мъжът ще се почувства достатъчно спокоен, да му признае истината. Наистина ги надхитрих, нали? Оставих парите, които Бризбейн беше получил, след като продаде тайните. О, да, Лайан, бях по-умен от всички тях. Портер беше ли замесен в мръсните ти дела, или действаше сам? Попита Лайан. Портер той беше глупак като всички останали. Винаги действам сам, Лайон. Това е причината да оцелея толкова дълго, причината да съм толкова заможен човек. Лайон не мислеше, че може да понесе повече да гледа този мъж. Той махна към котията и изсипаните няколко камъка. Събери си ги и се измитай от тук. Ако някога те видя отново, ще те убия. Баронът хукна към котията. Отвори я, хвърли бегал поглед към съдържанието й, и я затръщна, сумтейки доволно. «Свърши ли, Лайан?» Ричардс, обграден от мъжете си, се показа от скривалището си. «Чули?» «Всичко!» Обяви Ричардс. Той докосна рамото на Лайан, преди да се насочи към барона. Проклет да!» Кресна баронът, но млъкна насред изречението, поглеждайки Лайан. «Ще се погрижа унижението на жената и да е пълно. Обещавам, че в съда ще кажа всичко за майка й и, и това ще Затвори си устата, заповяда му Ричардс. Водим те към пристанището, бароне. Аз и Бенсън ще те придружаваме по пътя към родината ти. Сигурен съм, че ще те посрещнат подобаващо. Новото правителство с радост ще се съгласи да започне съдебен процес. Лаен не остана, за да изслуша настояванията на барона да бъде съден в Англия. Той хвана ръката на Кристина и без да каже и дума, тръгна към конете им. Ричардс беше прав бяха използвали задната врата, за да може справедливостта да възтържествува. Барон Сталински ще бъде върнат в родината си, където ще бъде съден от бившите си поданици. И ако се окаже, че новото правителство е корумпирано, Ричардс и Бенсън щяха да се погрижат за барона, докато двамата с Кристина се върнат в лондонският си дом. Тя бе станала ужасно бледа. Лаян игнорира протестите й и я отнесе в спалнята им веднага се връщаш отново в леглото. Каза и той и помогна да свали дрехите си. Вече ще съм по-добре, каза му Кристина. Всичко свърши. Да, любима, свърши. Никога не съм вярвала, че Джесика е била луда, каза Кристина на Лайон. Тя облече копринената си нощница и обви ръце около кръста на съпруга си. Никога не съм вярвала. Тъгата в гласа и сякаш раздра сърцето му. Знам, че не си, отешия Лаян. Сега Джесика може да почива в мир. Да, в мир. Иска ми се да вярвам, че душата ѝ е се рее над Дакота. Може би чака Мери да се присъедини към нея. Не мисля, че черния вълк би се съгласил с теб, каза Лайан. О, но той също ще се присъедини към тях, отвърна Кристина. Тя въздъхна, притиснала лице към пълтото му и го целуна леко в основата на гърлото. Съдбата му е да се срещне с Джесика в отвъдното, обяви тя. «Да, съдба», каза Лайан. «Сега твоята съдба е да престане да ти прилушава всяка сутрин и всяка вечер, любима. Удържа обещанието към майка си. Съкровището ще бъде върнато на собствениците си. Ричард ще се погрижи за продажбата на камъните и разпределението на парите. Сега си отиваме в Лайанут и ти ще станеш заоблена и дръска. Заповядвам го». Кристина наистина се опита да изпълни нарежданията на мъжа си. След време прилушаването изчезна. Тя наистина наддаде на тегло, и то до такава степен, че бе започнала да мисли, че се клати като патица. Обаче не беше особено дръска, тъй като прекарваше почти цялото си време в опити да утешава тревогите на съпруга си. Тя отказваше да признае, че е бременна, докато не стана напълно очевидно. Горкият Лайан се ужасяваше от предстоящото раждане. Кристина разбираше страховете му. Беше видял лети да се раздира от страшните болки. Бе умряла по ужасяващ начин с бебето заклещено в тялото й. Кристина обикновенно отричаше думите му и му обясняваше разумните си доводи. Казваше му, че е силна, че състоянието в което се намира е много нормално и че в сърцето си тя е Дакота и знае какво да направи, за да може раждането да мине леко. Жените от Дакота рядко умирали по време на раждане. Лайан бе оспорил всеки нейн аргумент. Беше и заявил, че е прекалено дребна за такава непосилна задача, че не е никак естествено толкова нежна жена да преминава през толкова ужасяващи болки и че тя бе англичанка, не Дакота, там където имаше най-голямо значение в отробата й, за Бога, не в сърцето й. Невероятно, но точно майката на Лайан бе тази, която успя да успокои страховете му. Възрастната жена бавно се бе върнала в семейството си. Напомни на сина си, че е дребна точно колкото Кристина и все пак бе дала на баща му три здрави бебета, без дори да издаде звук. Кристина беше благодарна за намесата й. Вече не й се налагаше да заплашва възрастната жена, че ще я завлече в гората. Майката на Лайан най-после бе признала, че все още не е готова да умре. Жената все още обичаше да говори за Джеймс, но вече разказваше истории и за Лайан и Диана. Деван Рол дойде да посети Кристина. Той остана един месец, след което замина с шест прекрасни коня, подарък за Дакота. Трима мъже с желание за приключеният се съгласиха да му помогнат. За кратко мисионерът беше успял да отвлече ума на Лайан от раждането на Кристина, но след като мъжът си замина, съпруга и отново започна да се мръщи и да ръмжи на всеки. Барон Уинтерс, семейният лекар, се премести в дома им две седмици преди раждането на Кристина тя нямаше никакво намерение да позволи на лекаря да я докосне и все пак реши, че е най-добре да остави тази информация за себе си. Болките започнаха след вечерята и се увеличиха през нощта. Кристина не събуди мъжа си до последната възможна минута. Лайън имаше време само да се събуди и да получи инструкциите на жена си. Няколко минути по-късно държеше новороденият си син в ръце. Кристина бе прекалено изтощена, за да заплаче – за това Лайан плака и за двама им, докато великолепният малък войн известяваше появата си на този свят със силен рев. Той искаше да кръсти сина си Александър Даниел. Тя не желаеше и да чуе. Искаше да кръсти детето крещящ черен орел. Лайан не желаеше и да чуе. Накрая и двамата направиха компромис. Бъдещият маркис на Лайан от бе кръстен Дакота Александър.